Добро утро! Точно в 6 денят започва с мен Христина Христова. Тук са и Юлия Наева, Иво Бързаков и Владимир Ковачев. Заедно и днес ще ви кажем всичко важно по света и у нас. Важни са и разговорите, които ни предстоят. Основното, което ще анализираме е покрай предложените нови мерки срещу COVID-19. Къде са икономическите такива, онези, които ще спасяват бизнеса в тази тежка и наистина трудна ситуация за мнозина. Както и къде и какъв е социалният пакет мерки на правителството за онези, които вече нямат работа или те първо ще загубят. Още от акцентите в предаването ни след малко. Сега и акцентите в първата емисия новини по света и у нас. Здравейте и от мен. Днес ще следим редовното заседание на Министерския съвет, защото се очаква да бъдат гласувани мерките, които предложи здравния министър Костадин Ангелов, за да бъде овладяна заразата. Иначе днес данните показват, че повече от 4300 са новите случаи на COVID-19 в страната. Ще погледнем и към някои европейски държави, защото се предвиждат по-леки мерки около коледните празници, но къде и какви ще коментираме след малко. Благодаря ти, Юлия. А какво в спорт? Добро утро и в спортните новини ще обърнем внимание на мерките, които искат да вземат в Министерски съвет, ще обсъждат в Министерски съвет, тъй като българския спорт се обърна с призив към премиера Бойко Борисов да не бъде спиран в този период от време до края на годината, за да може да бъдат довършени част от първенствата и заложените матчове, защото може да стане проблемен този период от време за някои клубове да осигурят финанси и да фалират на практика. Да, знаем, че има такива проблеми и ще видим дали ще бъде направен на компромиси този път, след като припомням, че все пак в началото на втората вълна беше направен компромис, имаше и публика дори на стадионите, което после се оказа и грешка. Ще видим днес развитието на нещата. Какво ще бъде времето днес, Влади? Добро утро. Студено утро ни предстои. В повечето райони от страната ще са отрицателни температурите. На много места ще започне деня и с сутрешни мъгли. След обяд обаче в повечето райони ще е предимно слънчево. Има и подробности, обаче ще ги чуем малко по-късно. След минутки. Останете с нас в следващите 3 часа. Редакторът ни днес, Васил Детелинов, очаква и вашите въпроси на нашата Facebook страница. Последвайте ни в Instagram. А сега новините. Сряда сутрин в денят започва. Какви мерки трябва да предложи държавата, за да оцелее икономиката ни? Дискусия в студиото. Как да запазим сърцето си здраво в условията на COVID-19? Съветите на кардиолога доктор Сотир Марчев. Знаем ли къде да изхвърлим употребената предпазна маска и как се отразява на околната среда замърсяването с подобни отпадъци? Ще се вакцинираме ли срещу коронавирус? Какви са нагласите на обществото според последното проучване? Тервел Пулев отново доброволец в борбата с COVID-19. Наживо, как боксьора ще помага в спешната помощ? Без таксита за ден. Наживо, защо превозвачите излизат на протест? Продължаваме предаването с обзора на темите по света и у нас и важното, което видяхте и в новините. Някои от нещата ще продължим и като теми в днешното предаване. С един инцидент започваме. Работник загина, а още няколко пострадаха тежко, след като бяха затрупани от арматурно желязо. Инцидентът стана вчера по обяд на строеж в района на столичния пазар Димитър Петков. Сигналът за инцидента е подаден минути след 13 часа. Там паднаха някои железа. Не се чува пазар. Вика ни, майко, мира ми, майко, мира ми. Това е. Аз целият пазар скачах ми. Много силно викаха и тя извънъж падна тая нещо и не знам, железата ли, коли, труп. Викам, край, мряха някой. Видяхме, че идват пожарните и бърза помощ. Излязохме да гледаме. Първи на място пристига два екипа на пожарната. Спасителите са намерили работниците затиснати под падналата арматура. За да ги спасят, пожарникарите са използвали кран. Първоначално има срязване, след това изместване на тази арматура, тъй като това е фундаментната плоча на предстоящата сграда, която тук ще се появи. Един от работниците е загинал на място, а трима са откарани в няколко столични болници в тежко състояние с черепно-мозъчни травми и фрактури по крайниците. Всичко, което трябваше да се направи по оказването на помощ на хората, е направено. Проверките и следствените действия първо ще установят причините, за да се случи този инцидент. Това е строеж, който е по надлежния ред разрешен.
да допълня информиране и кмета, госпожа Фандъкова, главният архитект, архитект Здравков. Разследването до момента установило, че металните конструкции са паднали върху работниците с ефекта на доминото при заготовка за поставяне на бетон. Установено е търговското дружество изпълнител на строителния обект. Все още е рано да кажем по какви версии се работи. Установява се дали е спазена инструктажа за безопасност на труда, били ли са в трудови правоотношения тези работници, спазена ли е самата процедура, която трябва да се спази, което трябва да се установи при експертиза от компетентни вещи лица при тези заготовки за поставяне на бетона. Проверка ще бъде направена на всички фирми, работили на строежа. От прокуратурата заявиха, че е образувано досъдебно производство за причиняване на смърт поради незнание или немърливо изпълнение на занятие или правно регламентирана дейност. Към политическите теми, близо 260 милиона лева повече за здравеопазване в бюджета на Здравната каса за до година прие парламента. В началото на пленарния ден БСП предложи бюджетът да бъде изтеглен, а вместо него правителството да актуализира националния план за готовност при пандемия. Управляващите отговориха, че това е неразумно предложение, което хората очакват увеличение на доходите, а предложенията на левицата за бюджета бяха наречени от патриотите импровизация. С 257 милиона повече от първоначално планираното ще разполага Здравната каса до година. По-голямата част от тях ще се използват за месечни добавки към заплатите на лекари, медицински сестри и санитари. Условието е брутната им заплата да не надхвърля 5000 лева. Бонусът ще се изплаща до края на извънредната епидемична обстановка. Това до някъде ще е компенсация за усилията, които те полагат в момента, защото ние нееднократно сме заявявали, че заплатите в болничната помощ изостават от темпа на нарастване на заплатите в останалите сфери. Освен бонуси за медицинския персонал, в бюджета са заложени санкции. Глоба до 10 000 лева за болница, ако откаже да разкрие COVID-зона и прекратяване на договора с касата при повторно нарушение. И още, по време на епидемията, COVID-зони в болниците ще се разкриват по решение на регионалните здравни инспекции, а касата ще ги финансира дори ако не покриват стандартите за лечение на инфекциозни болести. До година ще има повече пари за личните лекари, прегледи при специалисти и изследвания, заложени са и повече средства за болници и лекарства. Недоволство сред опозицията предизвика предварителното разпределяне на резерва за непредвидени разходи на касата. Разпределихте го без да ви мигне окото до стотинка. За следващата година този буфер, този резерв е нула. Ние смятаме, че това са изключително неразумни стъпки. Този резерв, който вие сега изведнъж ще погълнете в отделните видове дейности, той ще постави касата в едно изключително тежко положение. Депутатите от управляващата коалиция не взеха участие в дебата за бюджета на Здравната каса. И към нещо, което ще дискутираме и в предаването днес, а именно икономическите мерки, свързани и с новите предложения за овладяване на COVID-кризата. Бизнесът иска държавата да компенсира сектора заради предстоящото затваряне, като отсрочи данъци и осигуровки. От Конфедерацията на работодателите и индустриалците изпратиха отворено писмо до премиера. Те искат мащабни икономически мерки, които да предотвратят фалити. Освен помощ за непокритите разходи, открит настояват и за отсрочване на плащането на данъци и осигуровки. Подобни са исканията на Стопанската камара и останалите браншови организации. Ресторантьорите и хотелиерите настояват държавата да плати 80% от възнагражданията на заетите в сектора. Държавата да плати 80% от заплатите на служителите в заведенията, които не работят или предстои да бъдат затворени. Това е основното искане на браншовите организации и сектора. Освен това, мораториум върху кредитите и компенсиране на 20% от оборота от същия месец за миналата година. Нямаме нито физическа, нито финансова възможност да изкараме тази пандемия без подкрепа от правителството, ако ни затворят отново. Не искаме това нещо да се случи повече, без предварително да бъдат обявени икономически мерки. В крайна сметка ние трябва да живеем, нашите служители трябва да живеят. А иначе какъв е другия вариант? Тези хора отново, за пореден път, да останат на улицата и вече нямат какво да правят, защото нито имат отпуски вече, нито могат да отидат в бюрата по труда. Как ще оцелеем, се питат и от туризма. 132 фирми, членове на Сдружението на туроператорите, също настояват за незабавни социални мерки за спасяване на бизнеса. Освен поемане на 80% от заплатите, те искат и 10% грантова помощ.
Третата мярка е осигуряване на специален кредитен продукт, безлихвен, за туроператорите и турагентите, с който те да се издължат на клиентите, които са предплатили пътуванията към тях. Положението става още по-тежко за туроператорите и турагентите. През март месец, когато се започват падежите по договорите, т.е. когато трябва туроператорите да започнат да вършат парите на клиентите, ако не се набави ликвидност от някъде, това няма да се случи. Тук говорим за парите на над 320 000 човек. В останалите страни така нареченото затваряне е придружено с мащабни икономически мерки, заявиха от Българската стопанска камара. В предаването още от деня Радосвет Радев коментира. Най-парадоксалното е, че компаниите имат нужда от пари, а държавата има пари. Помежду им стои един механизъм, който прави невъзможно протичането на тази много елементарна струя пари. Голямото управленско предизвикателство да можеш да спасиш двете системи. Здравната и икономическата. Работодателите искат целенасочени европейски средства и отсрочване на данъци и социално-осигурителни вноски. Те не са против мерките. Недоволни са, че нещата се случват без ясен план. От Българската хотелиерска и ресторантьорска организация написаха в писмото до премиера Борисов, че не само мазнинката им е изчезнала, а вече нямат и жизнени сили. Искахме предвидимост. Не получихме такава. Искахме диалог, искахме кръгла маса, да знаеме кога, защо и колко. Кога ще бъде затворено, ако се наложи. Служителите, ако не ги съкращаваме, те как ще бъдат обезпечени? Как ще изкарат този тежък сезон? Зима е. Браншовите организации се надяват да бъдат чути. Вчера от Министерския съвет съобщиха, че ще разгледат сектор по сектор предлаганите мерки преди да ги одобрят. Вчера ви разказахме за един особен казус. През последната седмица изключително ценни пловдивски общопрактикуващи лекари загубиха битката с COVID-19. 4 семейни лекари от Пловдивска област са починали от COVID, а в цялата страна са 15. Починалият лекар веднага бива заличен от регистрите. Пациентите му сами трябва да намерят друг личен лекар. Това не става автоматично. Ето още по темата. Хиляди са пациентите, които ще трябва да сменят личния си лекар в подобна ситуация. Трагична е ситуацията, съболезнования за близките на починалите. Пациентите също страдат, тъй като те първа трябва да сменят лекаря, при който са били дълги години, който единствено познава добре състоянието им. Често хората случайно разбират, че са останали без личен лекар. Повечето от тях не знаят как да постъпят. Георги пътува от село, за да си направи кръвни изследвания. Тази сутрин научава от лаборантите, че семейната лекарка, доктор Людмила Милчелиева, е починала. Ти май нямаш лекарка. Вика тя, вика починала. Вика коя ти, вика Милчелиева, вика тя починала. И това беше. Ще върна да траса да видим. Имаш една друга, дето е заместваше, ама да скалова, трябва да питам нея. Доктор Даскалова обаче не може автоматично да поеме пациентите на своята колежка. Оставила е съобщение да я търсят едва след 15 декември. Случая с доктор Милчелиева и има най-лекар, който обаче трябва ти първо да подаде документи за регистриране на самостоятелна практика в РЕЗИ, медицински надзор, да чака административната процедура да бъде одобрен. Проблеми възникват и при издаването на болнични листове, например на карантинирани пациенти. Кой ми издава болничния лист? Практически към момента никой. Трябва да се запишете при друг лекар, който въз основа на това предписание би могъл да издаде болничен лист и да разчита на милостта на НОИ да не предявят претенции за това, че към онзи момент, в който вие сте била под карантина, не сте била негов пациент. Според официалната статистика, всеки личен лекар се грижи средно за 19 пациенти с коронавирус. Реалният им брой обаче е поне 3 пъти повече, тъй като в официалните данни не влизат антигенните тестове. Европейската комисия одобри вчера договор с фармацевтичната компания Moderna за закупуването на 160 милиона дози ваксина срещу COVID-19 за страните от Европейския съюз. Moderna е една от компаниите, която обяви, че ваксината е с близо 95% ефективност. На този фон Коледа в тесен семейен кръг, без големи семейни събирания, е най-добрият начин за празнуване в тези времена на пандемия, препоръча Световната здравна организация. Коледа в тесен кръг, без големи семейни събирания, е най-добрият начин за празнуване в тези времена на пандемия, препоръчва Световната здравна организация. Ваксините са лъч надежда, но от организацията отправиха предупреждение.
Всяко правителство иска да направи всичко, което може, за да защити народа си, но сега има реален риск най-бедните и най-уязвимите да бъдат стъпкани в надпреварата за ваксините. От днес в Сърбия са в сила нови мерки. Без ограничение ще могат да работят само аптеки, бензиностанции и обекти, които доставят храна. Магазини, заведения, търговски центрове, кина и театри ще са отворени до 18 или 21 часа. Болниците в Белград са пълни и почти няма легла. Англия ще прилага нова система на карантина за пътници от високорискови страни. Те ще намалят изолацията си на 5 дни, ако покажат отрицателен PCR тест. Системата влиза в сила от 15 декември. След като се консултирахме с медицински експерти, смятаме, че 5 дни плюс тест, на който може да се разчита, са достатъчни, за да се освободят хората. В Испания първи ще бъдат имунизирани възрастните хора и социалните работници в старческите домове. Следват медиците. Общо населението е разделено на 18 групи. Властите се надяват съществена част от него да е вакцинирана в първите 6 месеца на следващата година. Доза от руската ваксина Спутник V с 95% ефективност ще струва по-малко от 10 долара на международните пазари. Това съобщи руският фонд за преки инвестиции. Така руският препарат ще бъде два пъти по-евтин от другите ваксини с аналогични показатели. За вакцинацията на един човек са нужни 2 дози и те ще струват по-малко от 20 долара. И към още нещо, което следим в нашия ефир, а именно резултата от президентските избори в Съединените щати. 3 седмици след изборите в САЩ борбата за власт продължава. След серия от съдебни процеси и обвинения в изборни манипулации, Доналд Тръмп най-после се съгласи да започне процес по преход във властта. Но това далеч не означава, че признава загубата си от Джо Байден. Колкото до избрания за президент, демократ, вече са известни част от хората, които ще вземат ключови позиции в кабинета му. Началото на края на управлението на Тръмп изглежда все по-близо. Две неща принудиха републиканеца почти да признае загубата си на изборите. Окончателните резултати от Мичиган са факт. Джо Байден печели и там, с което всички други съдебни процеси, заведени от щаба на Тръмп, се обезсмислят и изходът от вота няма как да бъде променен дори на теория. Последва писмо от Агенцията по общи въпроси на администрацията, с което екипът на Байден е уведомен, че от Белия дом започват процедура за предаване на властта. В името на доброто на нашата страна препоръчвам на Емили и на екипа й да бъде направено каквото е необходимо в съответствие с протоколите. Казал съм на моя екип да направи същото. Заглавия в медиите, че е признал загуба, провокираха президента да напише още нещо. Това, че Агенцията по общи въпроси на администрацията има разрешение да започне работа с демократите, няма нищо общо с делата, които продължаваме да водим след най-корумпираните избори в американската история. Продължаваме на пълна скорост. Никога няма да признаем фалшивите бюлетини. И докато Тръмп играе голф, а съпругата му Мелания за последно посреща коледно дърво в Белия дом, Байден обяви с кого ще работи през следващите 4 години. Днес обявявам първите членове на моите екипи по национална сигурност и външна политика. Те ще сплотят света, за да се изправим заедно срещу невиждани предизвикателства. Предизвикателства, които нито една нация не може да преодолее сама. Време е Америка да си върне ролята на лидер. Вярвам, че този екип ще направи точно това. В администрацията на Байден попадат знакови лица, добре познати от времето на Барак Обама. Най-важният пост, държавен секретар, ще бъде поверен на 58-годишния Антони Блинкен. Опитен дипломат, който е сътрудничил и на Бил Клинтън. Дългогодишен член на Комисията по външни отношения на Сената. Яростен критик на външната политика, водена от Доналд Тръмп и Майк Помпео. А бившия първи дипломат Джон Кери се завръща в голямата политика, но като специален представител за климата. Назначението се приема като знак за приемственост към Обама и заявка, че направеното от екипа на Тръмп, включително напускането на Парижкото споразумение за климата, ще бъде поправено. Кери е бивш кандидат президент през 2004 година, загубил Джордж Буш младши. През последните години е сред носителите на законопроекти за ограничаване на вредните парникови емисии. Освен първата жена вице-президент, Джо Байден ще има и жена за министър на финансите, Джанет Йелън, която преди оглавяваше Федералния резерв. С избора ѝ се чупи още един стъклен похлупак. За първи път от над 230 години постът ще бъде поверен на жена. Явен е икономист с дългогодишен опит и ще има нелеката задача да изведе страната от най-сериозната финансова криза, от голямата депресия насам. Още преди да бъде потвърдено назначението й, борсите отчетоха силен ръст, като знак, че се задава икономическа стабилност. Джо Байден и Камала Харис трябва да встъпят в длъжност на 20 януари.
И отново у нас удар по телефонната мафия. Заловиха група, която се е занимавала с измами. 79-годишна жена от Айтос е последната жертва на измамниците. Обадили се по домашния телефон. По телефона звъни. Майко, майко, майко. И той казва, детето вика е в болницата. Болно е. Много е зле. Много пари иска доктора за това. Събери пари, вика, намери и трябва да дадеш, вика, парици. Възрастната жена се усъмнила и затворила телефона. След секунди обаче отново извъннали, но този път друг мъж, който се представил за полицай. Това накарало 79-годишната жена да повярва. Казали, че правят акция и трябвало да даде пари, за да хванат измамниците. Викам, аз нямам пари, колкото пари имаш. Дори ме пита, злато имаш ли? Нямам, викам, злато. Аз казах там колкото лева имам. Нямаш ли в банката способна каса? Да, казвам, имам. И аз си казах и колко имам загубената. Ами ще изтеглиш 10 000 лева, за да можем да ги хваним. Жената взела парите и в чанта ги оставила до един от контейнерите за буклук в центъра на Айтос. Беше получена оперативна информация за две лица, са причастни към тези измами. Във връзка с това бяха организирани незабавни оперативно-издирвателни мероприятия в околността на градовете, като лицата бяха установени и задържани непосредствено с извършване на телефонна измама. Привлечени са като обвиняеми, за което се предвижда наказание от 1 до 8 години лишаване от свобода. Полицията все още издирва и извършителите на телефонните измами в Карнобат, с които се искат пари от възрастни хора за лечение на техни близки с кръвна плазма. И една тъжна новина от вчера. Почина известния кардиохирург професор Александър Чирков. Той ни напусна на 82 години в деня на Света Екатерина, светицата, чието име носи основаната от него болница. В нея дълги години сърдечният хирург лекуваше сърцата на своите пациенти, а с изостреното си чувство за справедливост критикуваше заради липса на реформи в здравеопазването и едновременно с това подкрепяше и даваше път на младите си колеги. Роден в Лом през 1938 година, Александър Чирков завършва Висшият медицински институт в София и няколко години по-късно специализира кардиохирургия в Западен Берлин. Остава да работи и да преподава в Западна Германия, където става и професор. Връща се в България по покана на академик Атанас Малеев. Извършва първата сърдечна трансплантация у нас през 86-та. Залагам на хора, които вършат градивна дейност. И когато съм залагал на такива хора, съм успял. И аз се опитвам да залагам на такива хора. И зато и след това не съм разочарован толкова много. Дълги години е директор на болница Света Екатерина. Професор Чирков печели световно признание в медицинските среди. Докато ние не се обединиме да стегнем страната си, както и сега, каквото и да е правителството, сега трябва да стегнем страната, да помогнем да се изграждат поне основните елементи за изграждането на една система. Не може да се прави реформа, когато няма форма в здравеопазването, а аз говоря за изграждането на система. Тогава лекарите, самите лекари, ще се оправят, те знаят как се изграждат структури. Голяма е загубата за всички нас. Стореното добро никога няма да бъде забравено, написа премиерът Бойко Борисов. Президентът Румен Радев припомни думите на професор Чирков, че доброто здраве се постига със знание и любов към пациентите, със съчувствие към тяхното страдание и желание всеки да бъде излекуван и върнат при семейството си. Министър Ангелов сподели, че той е оставил дълбока следа, по която вървят всички, приели за свой живот медицината. Кратко прекъсване за реклама, а след това продължаваме и със социалните мрежи. Сряда сутрин в денят започва. Какви мерки трябва да предложи държавата, за да оцелее икономиката ни? Дискусия в студиото. Как да запазим сърцето си здраво в условията на COVID-19? Съветите на кардиолога доктор Сотир Марчев. Знаем ли къде да изхвърлим употребената предпазна маска и как се отразява на околната среда замърсяването с подобни отпадъци?
Ще се вакцинираме ли срещу коронавирус? Какви са нагласите на обществото според последното проучване? Тервел Пулев отново доброволец в борбата с COVID-19. Наживо, как боксьора ще помага в спешната помощ? Без таксита за ден. Наживо, защо превозвачите излизат на протест? И така, знаете, в този час правим традиционния преглед на социалните мрежи. И днес ще започнем с нещо, което вчера ви попитахме на нашата Facebook страница, т.е. още от предишния ден като анкета в така нареченото стори, а вчера и като публикация. Бихте ли се вакцинирали срещу COVID-19? Изключително много мнения събрахме по тази тема. И ако мога да ги обобщя, над 300 коментара, както виждате, направих се труда по-голямата част, докато успявах вчера в реално време да ги изследя, наистина по-голямата част да отговарят с не. Не биха се вакцинирали, защото в общи линии се притесняват от това, доколко са все още безопасни и изпитванията докъде са стигнали. Да, въпреки клиничните изпитания, но наистина аз и вчера го споменах, че ние като народ сме доста колебливи по отношение на вакцинирането срещу грип, така че да. Не бива да сме много изненадани от този резултат. Ето част от коментарите. Антонета Любенова, не защото тези ваксини не са минали през всички изискуеми от законите изпитания, не участвам в експерименти. Според пък Жоро Илич Джунов, и да искаме и да не искаме, императивно ще бъде наложено вакцинирането. Пример Гърция. Между другото, това на няколко пъти беше подчертано, че когато има ваксина, вакцинирането ще е безплатно, но доброволно. Точно така. Така че, поне за сега, позицията е такава. Сега нека да бъдем и достатъчно обективни и коректни. И другата част от мненията за това, че именно с ваксини са овладени много световни здравни пандемии, важни и тежки болести са вече преодолени и са в миналото. Именно защото, ето, Петър Петров, разбира се, даже мисля всеки месец си слагам по една ваксина с някакво иронично заключение. Тръгнаха именно за това да казвам, че другата част от мненията са за това наистина, че трябва да се доверим на медицината и на ваксините в този смисъл. Между другото, едно много интересно, ако приемем, че това е нашата представителна извадка и нашето проучване, едно много интересно проучване направиха от Тренд, свързано с нагласите. Точно това си помислих, да. Някои вярват, че са чипирани и какви ли не. Да, конспиративни теории се ширят, наистина. Между другото, това е тяхно второ изследване. Първото им беше април месец, така че ще видим колко са се променили или не са се променили нагласите на българите и вярват ли повече в коронавируса и в неговата опасност или не. Това беше предложение на Иво от тази анкета, между другото, и той така се зачете сега. Интересно, че ние вярваме, че ваксината няма да ни помогне, ама не вярваме, че ваксината всъщност ще ни помогне, но вярваме, че ако хвърлим пари на някой от балкона, те ще стигнат до този, който си мислим, че ще стигнат. Да. Това е много интересно за българското мислене. Колкото аз до самата ваксина, доколкото четох и не съм запознат, но доколкото съм запознат, 8 години по принцип се правят изпитания на дадена ваксина. Ваксините се слагат преди пандемия, доколко те ще бъдат полезни в хода на тази пандемия. Със сигурност е едно решение за справяне с тази лекарска криза, така да го наречем, криза в световен мащаб. Да. Хайде сега да погледнем отново малко към коментарите. Между другото, все още може да публикувате вашите мнения. Биляна Димитрова, ваксината не ти създава имунитет срещу дадено заболяване. Ваксината просто помага да го прекараш по-леко, иначе не е никакъв шанс да се вакцинирам. И Георги Харитов, категорично да, като се разболеете, ще мислите по друг начин с експерименталното лечение. И Антонета Титинова по същия начин мисли. Разбира се, ваксината е спасила човечеството от най-страшните болести, това, което ви казах. Това е най-сигурният начин за защита на живота и на околните. Има и друга теория, която може да засегнем, че хората може би са разединени около това дали трябва да се вакцинират или не, заради факта, че доста от лекарите през последните 8 месеца на практика едни казваха, че едно помага, други казваха, че друго помага. Едни лекарства уж помагаха, сега не помагат. Факт. И заради това, може би, хората са недоверчиви. Не знам дали става. Различно говорене имаше. Да не говорим, че продължава и дебатите покрай вече толкова популярната противогрипна ваксина, да не говорим за тази за COVID-19. Толкова по тази тема. Продължавайте да коментирате или пък да гласувате. Ще видим какви са резултатите.
Нещо, което не е за първи път ви показваме, имаше един такъв сюжет преди време отново в София, за който дори вече бяхме проверили и обяснението и от общината. Отново забелязвам в София Борислав Друмев с тази публикация. Тя е достатъчно красноречива, тези снимки. Отново бетонирани дървета виждаме. Много често срещано напоследък, да. Не знам каква е тази иновация и как пък някой решава, че може да си позволи подобно нещо. Само да припомним, че наказанията не са никак малки. А Спаси София дори предложиха при всяко такова нарушение да повече договори с дадената фирма, доколкото си спомням, перефразирам предложението, да не се сключват. Мисля, че около 10 000 лева беше глобата на дърво. Така че, отделно от това са щетите, които се нанасят, и знам, че не може да се възстанови напълно след това и така нататък, но виждаме, че се случва за пореден път, независимо, че придобиха вече популярност такива случаи. Така, да така видим, че отново обръщаме внимание на това. Стронг бетон, както казва Кобрат Полев. След в край на предаването, всъщност, като каза Кобрат Полев, ще разговаряме с неговия брат Тервел Полев, да, който за пореден път ще влезе доброволец в COVID-отделение, така че нашите зрители ще разберат и малко повече за предстоящия матч на Кобрат. Хващам се просто за твоите думи. Ще има ли българска публика? Да. Добрата новина е, че ще има, може би ще има публика. Вчера гледахме карта на Англия. Да. И Лондон е в зоната, в която може да бъдат допуснати 4000 зрители. Добре. 2000. 2000. Очакваме от него това да разберем. Сега очаквам пък от вас и коментар на следващата публикация, която също събра немалко коментари. Забелязано в Плевен, Филипов публикува това. Този дето е свалил катализатора на черното полово Volkswagen-че, спряно на добре дошли с нощи, да знае, че е пълен малоумник. Вредете си колите, някои хора работят нощни смени. Да. И ето сега той си е направил труда и дори отблизо да снима какво се случва. Аз, честно казано, като жена, не обръщам особено внимание на подобни неща, но очевидно също е голям проблем. Затова го показваме. Още повече с такъв иронично гневен коментар. Обръщаме внимание и на това. Въобще темата за шофьорите, паркирането и прочее си е следваме в нашето предаване. Сега отново. Да, да. Ето още един пример за това как не трябва да се паркира. Енеф, Панко Енеф е автор на сигнала. Поредният тарикат в кавички. После искаме тротуари и както сами може да се убедите, колата е спряла буквално пред входа на жилищен блок. В Пловдив се развива тази ситуация. Предполагам, че не само там, но така или иначе от там е въпросният сигнал, който вече виждаме. Не знам какво оправдание е намерил шофьора, за да си позволи дори за малко да е. Да не му откраднат катализатора. И ако живее в този апартамент тук, да просто си я наблюдава. Да си вижда автомобила, да има максимално добър поглед. Не, наистина, надяваме се, че е било за малко. Надяваме се, че не е имало други места. Не е имало други места или пък е носил нещо много тежко и е трябвало да бъде близо до входа. Ще видим. Някои се шегуват да пораширят вратата, но право да си я вкара в вкъщи. Да. На топло. Ако проверява огледалата, ще се получи, може би. Да не пробва, предлагам. По-добре да не пробва. За да е под навес. Да. Ага, да, може. Там до пейката някъде. До пейката някъде може. Добре. Сега. Следващия сигнал е от Разград. И вече виждате една снимка, която публикува Ивана Добрева. Това дават като плод на децата в училище, пише тя. 6 броя ябълки, от които детето е запазило само тази, другите е изхвърлил, защото не ставали за ядене. А ръката е снимала, уточнява жената, за да се придобие по-голяма представа за размера на ябълката. Защо се дават изобщо, пита тя. Ами няма ли да е по-добре да се дарят в някоя зоологическа градина за животните? И да, знаете, една ръка на детенце колко е голяма, така да кажем. Сами може да прецените и да се ориентирате за размера на въпросната ябълка, като останалите, пак да кажем, въобще дори не са ставали за ядене. Ние и друг път сме показвали храната, която се дава на децата в детски градини, в училища. Това е причината, грамажа, може би, все повече. Грамажа, по-скоро винаги прави впечатление. Грамажа, показвали сме, ако не се лъжа, дори вече с изтекал срок на годност, мухлясал, хляб дори. Така че все повече родители сами приготвят храната на децата си вкъщи. Защо ли? А идеята е, че ябълката е малка и че е развалена. И двете неща, очевидно. Едните са били развалени, другите са били малки. 6 ябълки са му дали.
Не са развалени. Там са му дали 6. За да се компенсира грамажа, може би. Реално да, грамажа е компенсиран. Все някой от тези 6 би ставало за ядене. Добре, се чувства за глуша. Има една поговорка. Хубавите ябълки прасетите ги едат. За съжаление. Явно на това държат, като дават ябълки на децата. За логическата градина пише жената. Ами да, общо взето. Така. Какво е това сега? Да, това е по моята част тук. Това е едно много интересно явление. Може да се наблюдава в пустините и в умерените пояси, примерно в Западните щати, в Северна Африка и така нататък. Нарича се вирга. И това на практика е дъжд, който докато вали, докато стигне до земята, се изпарява преди да я е стигнал земната повърхност, защото атмосферното налягане се покачва по-близко до земната повърхност и се получава така нареченото компресионно затопляне. И фактически това е следствието, този много красив ефект. Вигър. От недостигане. Да. Много красиво. Обикновено това са такива ледени кристали, особено когато е по-високо, на по-висока надморска височина, които първо се разтапят във вода, а след това се изпаряват тотално, като наближат земята. Изключителна игра на природата за пореден път виждаме. Наистина... Много красиви неща има, хора, просто ще... Да, вие ни показвате всяка сутрин, наистина... Така е. Заслужават се да се видят, още повече, че когато пък ние по нашите географски ширини не можем да видим нещо такова. Поне в социалните мрежи и още нещо красиво, очевидно. Това също е едно интересно явление. Ден нарича се дъга. Мисля, че някъде съм виждала дъга. Ако някой не е виждал, сега между другото, от Румъния. А много ярки цветове. Може би за това прави впечатление. Едно от явленията, които дори може и тук да видим от време на време. Дори. За разлика от виграта. И да минем по дъгата, за да си пожелаем нещо. Да не минаваме под дъгата. Да не минаваме под дъгата. Желанията се сбъдват и власт. Не знам ти за какво се сещаш, но... Плюс това са две дъги. Да, от която идея да се мине, да се сбъдне желанието. И това имах предвид. Не знам защо друго нещо се сетихте вие. Добре. Пак красота, така че с нещо такова може наистина... Какво беше това, което гледахме? Така беше. Сега ще ви кажа аз нещо различно. Венета Коларова е автор на следващата забавна снимка. Преминаващите с над 30 км в час доказват теорията на Дарвин. И виждате знака, който е поставен. Да кажем, че не е по стандарт този знак. Няма го в закона, но... Да, това е от Пловдив. Поздрави за колегата ни Румен Йовчев, който може би ни гледа. Да. Да. Със чувство така, за хумор подхожда пловдивчани. Абсолютно. Така, бъдете внимателни на пътя, да. Бъдете внимателни, защото наистина с ирония може да подходим, обаче в крайна сметка наистина понякога са много сложни ситуациите и много трудни на пътя, когато някой не се съобразява с околните. И каква е реакцията, когато разбереш, че отново ще спрат българския спорт? Ето такава реакция. На повечето фенове. Точно българския най-вероятно. Абсолютно. Това е реакцията, когато се чуваш алармата сутрин. А кой я чуеш? Ако. Или когато кажеш, че само за 5 минути ще заспиш и стане 12 часа. Или когато кажеш, че вече не можеш да ходиш на мол от петък, например, на там. Въобще може много интерпретации на тази физиология. Вече имаше ги да ходим на мол като за последно днес. Днес организираме. Доколкото видях, вчера е имало доста хора в моловете. Като за последно, да. Имало, между другото, вече има и сигнали за това, че и много са скочили цените на определени стоки. Търговците в момента се възползват от последните си дни, ако приемем, че тези мерки днес ще бъдат гласувани, разбира се. По повод на тези думи бих предложил още една анкета в Facebook и Instagram. Дали има спекула сред лекарствата, защото и там се забелязва много сериозно покачване спрямо началото. Не може, по закон Иво не може да има спекула, може да се достигнат максималните цени на лекарството, но не може те да са безкрайни, защото са регламентирани по закон. Това сте в Карито малък? Да. Ами, може би да, може би да. Можеше, ако не затваряха моловете, можеше да пробваме да направим един батъл, така да го наречем, между нас в екипа, да го снимаме и да го пуснем тук, да видим кой е най-добър. Ние с Юлия не бихме се включили заради маникюра си, не заради нещо друго, защото иначе уменията да ги имаме. Разбира се, така е, но няма да си рискуваме сега. Да, в шегата на страна момчето е много добро. Ма то маникюра няма да има проблем с него. Няма да играем боулинг.
Ма няма никакво значение, и когато се... Ами да, с топката абсолютно. Има риск. Не, не, не. Ама тя с дланта се хвърля. Кога си хвърлял ти с маникюрче да я обясняваш? То дъга, как се игра? Точно! Сега да спорим, за това няма смисъл. Ето сега едно нещо, което пак с чувство за хумор ще подходим. Въпреки регистрацията на автомобила, вдясно четем, шофьор е софиянец, така че какво не си правете... Краткият член какво може би. Какво прави впечатление в... Да, да. Разбира се, така е, но това ще тях да кажа, че предупреждението има двете страни на нещата. От една страна не подценявайте шофьор, от друга страна... Ви откъде това? Онлайн обучението, очевидно някой е пропуснал дадени часове. Не знам откъде и Николай Христов публикува тази публикация. Защо на теб? Познато ли ти? Виждал ли си го някъде? Благоевградска регистрация. Тя е Благоевград, но не знам дали снимката е оттам. Твърде възможно е. Но нека не автора на снимката, ако сега мочи. Се припознава, може да напиш. Да, групата завлязвам в София, затова казвам, че не знам дали в Благоевград или не. Няма може значение. Може би това предупреждение означава да очакваш всичко на пътя. Очаквай неочакваното. И нещо забавно пак да се разведрим. Как се тренира вкъщи и да не забравяте все пак техниките? Да, атмосферата сама показателна за следващите неща, които ще видите. В интересна истината, между другото, и аз сутринта точно това си мислех. Къде ще си вържа лафтиците? Когато затворя. Не правете това вкъщи, както се казва. Имайте едно ново, затова исках да ви го покажа. Тъй като ако затворят фитнес залите, много хора ще започнат да се упражняват в домашни условия. Но не така, надявам се. Ами, аз не бих рискувал. Аз не бих рискувал, не. Не е добра идея. Това е доста добро. Да, виждам, че успях да ви разведря. Не правете това вкъщи, да, дори да затворят фитнесите залите за спорт. Пускайте си стари мачове, не гледайте, не играйте в двора, ако особено не сте обезопасили с нужни така. Добре. Без жертви. Поне без жертви, така да го кажем. Имаме ли време за още нещо? Калуян Соколов, да. Исках да ви покажа това, защото наистина е много мило. Днес в района на руски паметник, пише той, намерих тази картичка и ми е от огромно значение Борко да си получи обратно посланието от баба си и дядо си, така че ще ви помоля да споделите при желание. Може би тези думи не биха го трогнали, особено сега, имайки предвид видимо раната му възраст, но един ден това може да бъде скъп спомен за него. Загубена картичка, ето и посланието. Дядо Илия и баба Марта. Така че, ако някой си познае картичката, нека да се да пише най-малкото на човека, който Калуян Соколов, който е намерил, той ще я върне, за да си получи посланието. Ако пък не може, ето сега поне показваме и в ефир. Ако ни гледа, може да я види и сега. Добре. Толкова от сюжетите в социалните мрежи, а сюжетите в спорта само след секунди. Белодробната болница в Русе е препълнена. На ден се преглеждат над 200 пациенти със съмнение за COVID-19. 20 души от медицинския персонал са под карантина. Въпреки трудностите, нито един лекар не е напуснал, а на помощ са се притекли и двама медици от друга поликлиника – стажанти и доброволци. Операторът ни, Светослав Шаламанов, влезе в COVID-отделението на Белодробната болница. Как изглежда то отвътре и как се справят лекари и пациенти със ситуацията? Вижте. Няма да смъртва с ръкава. И ръката така по един час на време. В вихъра на COVID-инфекцията в момента в нашия град ние работим на максимални обороти. При разкрити 36 легла можем да поддържаме до 52-54 пациента с COVID, като това уплътнява максимално легловата база и максимално усилието на персонала. Самият доктор Светослав Дачев също се е заразил с коронавирус, но приема това като част от предизвикателствата на професията. Изкара го сравнително леко, пневмония, истинска пневмония, която втория скенер беше по-лош от първия, както и характерно за всички наши болни.
Оздравял доктор Дачев отново е на линия, защото натоварването в белодробната болница е огромно. На ден всеки от лекарите преглежда между 30 и 40 болни. Това са около 200 души на ден. Работят между 3 и 4,5 кабинета. Аз самия влизам да помагам от 11 до 2. Това наистина е една истинска война. Това е една малка рота от 70 души, от 20 от които са ранени в момента. И срещу тях е един безкрайно обемен и агресивен враг, самото заболяване. Тези 200 души на ден трябва някой да ги посрещне. И в това отношение просто съм много благодарен на целият екип на нашата болница, че нито един не е подгънал крак, но умората е много голяма. А пред болницата е пълно с хора, дошли да се прегледат. Сред тях е и Деница Недева с направление от личния си лекар. Записвам си час и те ми дават час за понеделник. Имате ли изписани някакви лекарства? Имам, да, някакви, но тя докторка да си пак ми каза, отидете, нали, в това да ви прегледа специалист, това, нали, не е нейната специалност. Не е задължително всеки болен с белодробни проблеми да идва тук на преглед или да влиза в болница, казва доктор Дачев. Затова разчитат и на компетенциите на личните лекари, както и на колегите си от другите региони, които често изпращали пациенти, без да питат има ли свободни легла. На входа има доброволци, които помагат да се прецизират кои са по-тежките случаи. Ивайло Ангелов се занимава с програмиране, но решил, че има време и да помогне. Казва, че не се притеснява за здравето си, защото е добре екипиран. Ако е по-тежък случай, изчаква тук и ако има възможност при някой лекар да минат, ги изпращаме там. Отделно дезинфекцираме, да мерим температура. Страхотни екип от доброволци събрахме на портала, двама от тях. Вече 2 месеца всеки ден от 8 сутринта до 2 след обяд регулират потока от хора, успокояват ги, насочват ги, обясняват с човешки думи. Имаме помощ от стажанти, безценна бих казал помощ от много добре работещи младежи. Който не иска нещо да направи, намира оправдания, а който иска, намира начин да го направи. Поставяме темата отново за COVID-19 с друга гледна точка, тази на лекар и то специалист в областта на сърдечно-съдовите заболявания, защото, знаете, уважаеми зрители, преди сме говорили за това в студиото ни, че не са никак малко хората, които наистина имат сърдечни проблеми. Така какво трябва да знаят сега, особено в тежката ситуация с COVID-19? Тук е доцент доктор Сотир Марчев, началник на клиниката по кардиология на Медицинския институт на МВР. Здравейте! Здравейте! Да започнем наистина с нещо много полезно, което би трябвало да знаят хората, които имат такива сърдечни проблеми в тази ситуация. Вашите съвети към тях? Ние имаме 3 вида съвети. Едното са към сърдечно болните, които са здрави, дай Боже да продължат да са такива. Други имаме съвети към тези, които в момента боледуват, било в болница, било у дома. И трети ни са съветите към тези, които са го преболедували. Различни неща ги съветваме. Ако почнем подред към здравите, незаразените сърдечно болни. Един от най-честите въпроси, които разумните хора задават, абе защо хипертониците, защо хората с високо кръвно по-често боледуват, защо те по-често умират, каква е причината? Няма 100% ясен отговор, но най-вероятният отговор и според Европейското кардиологично дружество, и според американските дружества е, че едни и същи неща причиняват и нарушен имунитет, нарушен клетъчен имунитет и артериална хипертония. А това са всеизвестни неща. Обездвижването, наднорменото тегло, нездравословното хранене, недоспиването. Те от една страна причиняват нарушен имунитет, а на друга страна причиняват високо кръвно. Тоест, в част от пациентите високото кръвно е белег, че водят неправилния начин на живот. И тази болест, образно казвам, дошла тук, да им каже, че да потвърди нашите думи, че трябва да си променят начина на живот. И докато казвате това, само да уточним нещо, и преди сме го коментирали с вас в нашето предаване. Казвате заседнал начин на живот, само че всичко върви на там. Стойте си повече вкъщи и не се събирайте с хора. Да, и затова номер едно нашия съвет е спортувайте у дома. Имайте ежедневно физическо натоварване. Ако можете да го правите на въздух и особено някой сезон на слънце, супер. Но ако не можете, у дома. У дома било предпускате си
гимнастика по телевизията, някои си пускат апликации на смартфона за упражнение, четвърти просто си правят гимнастика, дето са правили кой в казармата, кой в училището, който иска кляка, който иска ляга на килима, дига си краката. Всеки си прави различна гимнастика, но ние съветваме сърдечно болните да се стараят всеки ден поне 35-45 минути да имат физически натоварвания. Дали това ще е работа в градината, дали това ще е тежка домакинска работа, те ще си го изберат. Но първото и основно нещо е физическото натоварване. Второто нещо, ние искаме хората да спят достатъчно. Хората, всеки има различна нужда от сън, но тези, които спят, които спите по 6 часа, по-често страдат от сърдечно-съдови заболявания и съответно сте по-рискови за боледуването. Антителата, защитните сили на организма се образуват по време на сън. Човек, като спи, тогава се изграждат. Колко трябва да е съня според вас тогава? За всеки индивидуално, но под 6 часа гарантирано пречи всеки му. Хората, които спят под 6 часа, по-често имат хипертония, по-често получават инсулти, по-често получават инфаркти. Защитните сили се синтезират по време на сън. Ма как с усмивка ми го казвате? Много опасно това, което в момента маркираме, да? Да. Много хора, за съжаление, има такъв проблем. Така е, затова от всевъзможни болести, като се разболеем, на нас почва да ни се спи. Организма нарочно ни вкарва в режим на сън, с цел нашата енергия да не отива за ходене, за движение, а нашата енергия да отива за синтез на защитни сили. Така че достатъчно количество сън, движението, здравословното хранене. Контакта с близките. Сега не можете да се виждате, но може да се чувате по телефон, по FaceTime, по Zoom, по Skype. Колкото повече близки контакти има един човек, толкова по-дълго живее. Нали, не е важна общата бройка на контактите. Важен е броя на близките контакти. Това е една от многото причини женените мъже да живеят по-дълго, отколкото самотните мъже. Но броя близки контакти удължава живота. И пак това в COVID-19 как да се случва, когато ни казват спазвайте дистанция, не се срещате с много хора? За да имаш близки хора, не е нужно той да е физически до теб. Контактувайте по телефона, по всичко. Психиката влияе много на имунитета. Да речем, примерно, левкоцитите, това са клетките на имунитета, имат рецептори на диазепам. Това е лекарство за нервите. Левкоцитите имат рецептори за диазепам. Съществуват от много известно рефлекси, които са невроимунни, т.е. условен рефлекс в стила на, в смисъла на рефлексите на Павлов, където рефлекса започва в нервната система, а свършва в имунната система. Т.е. психиката и имунитета са безкрайно свързани. Затова не гледайте репортажи къде кой умрял, къде кой починал. Тези теми ги избягвайте. Говорете си за старите приятели, с близките, с семейството, с веселите неща. Така, или поне отсявайте информацията и тази, която на ден ви е достатъчна, не прекалявайте с нея. Тоест, едни и същи неща подобряват сърдечно-съдовото здраве и имунитета. Поради оттам идва връзката. Тоест, движението, достатъчното количество сън, здравословното хранене, слънцето, срещите с контактите с близките приятели подобряват и сърдечно-съдовото здраве, и имунитета. Затова хората, които не ги спазват тези неща, които имат наднормално тегло, които се хранят нездравословно, те боледуват не по-често, имат слаб клетъчен имунитет, а клетъчен имунитет се бори освен срещу вирусите, той се бори и срещу туморите. Затова хората, които са пълни, които се хранят здравословно, то по-често боледуват от тумори, защото от тях се срещу туморите се бори същия вид имунитет, който се бори срещу вирусите, клетъчен имунитет. Какво така, значи здравословно хранене? Нека здравословно да хранене значи повече зеленчуци и плодове, повече варива, боб, грах, леща, пълнозърнести храни, т.е. пълнозърнест хляб, кафяв ориз, ядки, риба. Това е здравословното хранене. Особено в период на пости е много лесно постижимо всичко това, което те за това са измислени постите. Епидемиите съществуват от хиляди години и затова религиите са направили начин да се борим от епидемията. При нас християните това е постите, които са здравословно хранене. При мюсюлманите това е бурките, които са останали от някои стари епидемии измежду тях. Възможно е сега след тази епидемия при нас да останат маските, както сред мюсюлманите са останали бурките от някоя предни епидемия. В японците от тях е останало, че когато се срещнем японец, трябва да се поклониш от кръста, а не да го здрависваш и трябва да си на разстояние по-голямо, от което можете да се допрете с ръцете. Значи да ставаш до японеца на разстояние, с което не можеш да протегнете ръце, да се допрът и се покланяш от кръст, а не горе от гърдите. Това е опит от минали епидемии, които са се отразили на нас сега.
Но това беше да премина към тези, които в момента са болни. Сърдечно съдово болните пациенти, които в момента имат инфекция. Било в болница, било у дома. Тези хора в момента умират от две неща. Едното е COVID-19, другото е страха. Затова ние с вас, за да намалим страха, трябва да ги обучим. Обучението прави на човек да му е по-ясно къде се намира, какво става и намалява страха. Значи първото, което искаме да кажем на тези сърдечно болни, които в момента боледувате, болестта, която имате, трае стандартно 2 седмици. Тоест, докато грипа стандартно трае 1 седмица, това трае средно 2 седмици. Така че не случват се късметлии, на които да им мине. Случва се хора, на които да им мине по-рано. Случва се хора, на които да им мине по-късно от 2 седмици. А по-тежко ли боледуват сърдечно болните? По-тежко ли прекарват COVID-19? Да, по-тежко прекарват. Така че те да бъдат готови, че 14 дена ще боледуват. А не да мине 5-6 дена, 7-8 и да кажат, леле, аз не съм оздравял, ще умирам. Това, че на 8-я, 9-я ден, 10-я ти все още си болен, нито значи, че при тебе болестта протича по-тежко от другите, нито значи, че ще умираш. Тази болест си трае стандартно 14 дена. Свиквай, това е положението, 14 дена ще си болен. Не бързай по-рано да оздравееш. Второто, ние тези хора им обяснявам от какво да не се страхуват и от какво да се страхуват. Значи, първо да не се страхуват от температурата. При невинните детски инфекции има температура. Това, че имате температура, означава, че организма ви се бори с тази болест. Тоест, това е добре, че имате температура. Нас това е ни безпокои. Поради това, както всички знаем, температура, която е до 38 градуса, ние не я понижаваме, защото тя стимулира защитните сили на организма. До 38 включително. Вече хората, които имат много над 38, на тех вече ги караме да взимат лекарства за понижение на температурата, защото температурата помага. Така че, в резюме, температурата не ни безпокои. Второто нещо, което не ни безпокои, това, че се чувстват отпаднали, че се чувстват като парцал, това, че им се спи, това също не ни безпокои. При всички детски невинни инфекции на дечицата, като карат детските болести, са спът. Защото по време на сън се синтезират защитните сили на организма. Тоест, тялото минава в режим битка с вируса. А кое е притеснителното тогава? И това нас не ни притеснява. Трябва това да нас ни притеснява, накратко казано, дихателната недостатъчност или по-ясно казано, когато не можеш да дишаш, когато ти липсва въздух, като не можеш да поемаш въздух. Па не дай си Боже да посинееш. Тоест, проблем с дишането е спешното нещо, което ни кара да викаме бърза помощ и да знаем, че този човек не е за вкъщи, щом има проблеми с дишането. Нещо, което казахте буквално, че хората понякога и умират от страх, това означава ли, че се забавят включително и с търсене на помощ, с раното отиване в болница? Сега, едно, друго, второто нещо, ние като сърдечно болните, което забелязвам около мен е погрешно, че много хора, както виждате и вие, акцентирате за сърдечно болния преди разболяването му, преди влизането в болница. Май 2 пъти по-важно е какво ще прави сърдечно болния след оздравяването, отколкото преди разболяването. Какво трябва да се знае за този период? Да. Ние имаме примерно за хората, които карат от дома 14 дена карантина. На 15-я ги пускаме си ходят на работа. Тоест, защото те на 15-я ден те са не заразни, но не са здрави. Значи един човек като изкара коронавирус, на 15-я ден е средно статистически е незаразен, но не е здрав. Тези хора най-често още месец и половина имат това, което се нарича токсикоинфекциозен синдром. Тоест това са отпаднали, непълноценни, слабо работоспособни. И ако тогава прекалят, например, с голями физически натоварвания, могат да им се случат много по-голями бели. Примерно, да речем, имахме пациент, който казва, ето аз, защото съм обездвижен, защото съм дебел, изкарах тая болест. Излиза от болницата и влиза в фитнеса. Тежки физически натоварвания. И се връща обратно в болницата с рецидив на заболяването. Същото го каза Григор Димитров в едно интервю наскоро. Казва, аз греших, че бързах веднага след прекаран COVID да се върна в тениса. Тоест трябва да се дадем време да си възстановим силите. Месец и половина след изписването от болница, карайте го по-лежерно. Добре, благодаря ви за това, което казвате. Искам и се финал на нашето интервю и на нашия разговор да е за професор Чирков, който вчера ни напусна. Вие сте го познавали лично? Да, като почнах работа в София, той ми беше първия началник, заедно с академик Илия Томов. И как ще беше... го запомните и как ние ще го запомним, значи, всички? Научих доста неща от него, включително в чисто човешки план. Първото нещо, което си научих от него е, че великият човек се познава по това, че се държи като нормален човек.
Този човек, научих от него, че великият човек не трябва да го е срам да задава елементарни въпроси и да признае елементарни неща, които не знае. Примерно тогава правихме кардиохирургични срещи. Аз му докладвам пациент за сърдечна операция и казвам, пациент има таласемия минор. При което той се обръща към академик Илия Томов, с който бяха двамата заедно и каза, абе Томов, каква беше тази болест? Всеки един ниска класа хирург ще твърди, че знае всички останали болести и ще го е срам да попита. Той беше велик хирург и не го беше срам да задава елементарни неща и да признава, че може да е забравил нещо простичко елементарно. По-добре попитай, отколкото да стане грешка. Да, срамно, не е срамно да не знаеш, срамно е да не питаш. Да. Нека така да завършим този разговор. Благодаря ви. Кратко прекъсване, веднага след това продължаваме с още гледни точки и към пандемията, и към другите теми, които ни вълнуват. Здравейте отново, уважаеми зрители. Преди малко при прегледа на социалните мрежи и особено към коментарите на въпроса, който ви зададохме, дали ще се вакцинирате, когато има вакцина за COVID-19, стана вече дума за това, че все още сме доста скептично настроени и за лечението, и изобщо за вируса. Конспиративните теории се ширят. Та за това ще говорим в следващите минути. Към едно проучване на Тренд по поръчка на вестник 24 часа, посветено на нагласите на българите спрямо конспиративните теории около COVID-19. Проучването е реализирано в периода между 2 и 10 ноември 2020 при интервюта лице в лице сред 1001 души на възраст над 18 години. И това проучване, можем спокойно да кажем, че потвърждава тезата. Ние сме си конспиративен народ. Казвам добро утро на социолога Евелина Славкова, за да коментираме и основните насоки на това проучване. Здравейте! Здравейте на вас, вашите зрители! Можем ли да направим на такова обобщение? Какво показа то? Картината каква е ноември месец? Картината показва обобщението, което може да направим всъщност на тези данни, че конспирациите по отношение на коронавируса продължават да тежат с голяма сила. Тъй като в проучването има сравнителна картина за някои от въпросите през април, съответно през юни и през ноември месец, следим как се движи тази тенденция. Април месец съвсем естествено, тъй като тогава не знаехме какво се случва, не знаем каква е тази болест, тогава някакси съвсем естествено тези конспирации имаха така по-голяма тежест. За съжаление, през ноември месец отново наблюдаваме в голяма част от въпросите, отново много високи нива на конспиративна нагласа на българите по отношение на темата с коронавирус. Изкуствено създадена болест. 52% от българите през ноември месец, т.е. над половината от българското общество, са на мнение, че, т.е. са съгласни, че коронавирусът е изкуствено създадена болест. 43% е бил този дял през юни. Аз ще направя само още на обобщение. През юни месец, тъй като някакси коронавируса не върлуваше с такава сила, каквато наблюдаваме в момента в България, конспиративните нагласи, изобщо тази тема по един и друг начин в част от съзнанието на българското общество е приключена и си мислиме, че всичко беше приключило с първата вълна и затова и конспиративните нагласи са с малко по-малки дялове, в сравнение с това, което наблюдаваме през месец април и през ноември месец съответно. 25% са хората, които не са съгласни. Виждаме, че са еднакви стойностите на хората и през юни, и през ноември месец съответно. Да преминем и към следващата графика, за да може да имаме и още по-голяма точност с това. Например, кой печели от тази изкуствена болест, ако виждаме, че повечето вярват на това? Тъй като ние сме правили други проучвания, които сме имали удоволствието да представим във вашия ефир, които са свързани с конспирации, с фармацевтични компании и така нататък, разбира се, съвсем естествено, около коронавируса се роди и конспирация, че това е създадена болест с цел фармацевтичните компании да печелят. 45% от българското общество са съгласни. Виждате колко са близки стойностите в трите месеца, които сме изследвали. Над 40%, може да кажем, от българското общество са на мнение, че това е изкуствено създадена болест. Отново в потвърждение на предходният въпрос, с цел фармацевтичните компании да печелят. В контекста на въпроса, който и вие сте задали, в предходното ни проучване миналата седмица, ние също зададохме такъв въпрос. За ваксините 25% ще се вакцинират, 45% от българското общество казват, че няма да се вакцинират. Разбира се, тук обясненията са много в това естество, но общо взето някой от немалък дял всъщност от българското общество са на мнение, че... Ето това
това е с цел да печелят. Много важен на штрих, като говорим за вакцинирането и фармацевтичните компании. Абсолютно, тук е с ваксините има ваксини. И защо в момента, което се случва, че се откриват, виждаме, че част от обществото не вярва. Те смятат, че има и крият ги просто, за да се разпространи болестта достатъчно, за да може фармацевтичните компании да спечелят. 25% от българското общество са съгласни с това. А нещо 39% е бил делът през април. Разбира се, тук промяната и така намаляването на дяла на съгласните се дължи в някаква степен и на това, което наблюдаваме в медиите, а именно коментирането, говоренето, обсъждането за ваксините, които са измислени към създадени към настоящият момент, тяхната надеждност и така нататък. Така че тук имаме промяна, разбира се, и на фона на това, което имаме като информация за ваксините в момента. 36% не са съгласни, но виждаме, че през април делът близо 40% от българското общество са съгласни. Още април месец смятат, че има ваксини, но се крие, за да печелят фармацевтичните компании. Да, като той има цяло... лъка, вярваш, че си е създадено изкуство на тази болест. Някой преди това е създал ваксина, за да печели от нея. Но всъщност, има тази корелация. Това говорене, това различно говорене, включително от лекари, експерти, променя ли нагласите по някакъв начин? За и против ваксините, изкуствено създадена или не болест? Как променя нагласите на българите през тези месеци? Съвсем естествено да оказва влияние и да променя, тъй като ние виждаме в медийното пространство, вие много добре знаете в вашето студио, се сблъскват различни гледни точки по отношение на това какъв е този вирус. А ние дори имаме един въпрос, който е свързан с това, че просто коронавируса не е нещо по-различно от обикновения грип. Нека да преминем нататък. Да, ще го видим. Така че няма как да не влияят. Тези различни гледни точки по отношение на вируса създават и това усещане и подхранват в някаква степен конспирациите. Биологично оръжие, това е може би въпрос, който най-много впечатление направи това, което поне аз наблюдавам в социалните мрежи, е биологично оръжие, създадено с цел намаляване на населението. Такъв тип конспирации съществуват, че се правят опити да се намали населението през различни болести. 40% от българското общество са съгласни. Същия дял имаме през юни и доста малко по-висок, с 13% през април. Изключително висок. Изключително висок процент. Това е конспирация, която по принцип съществува, но тя беше въплатена и съответно с темата коронавирус. Бяха съчетани. Виждаме наистина, че аз съм казвала в вашето студио, 1% от извадката отговаря на 55 000 души. Всеки може да си сметне за колко голям дял става въпрос от българското общество, които са съгласни с тази конспирация. Да се регулира населението и да се намали населението на земята. Да, интересно. Въобще темата за това как се владее кризата и как се управлява кризата в различните страни, също ще погледнем по-нататък в вашите въпроси, че е много интересно. И като казахте за грипа, може би именно за това ще погледнем сега и към следващата графика, защото е интересно сравнението, което се прави, дали коронавируса е по-опасен или не от сезонния грип. Още от самото начало някои го нарекоха сезонен грип. След това се опровъргаха тези твърдения, но отново различното говорене. 33% от хората през ноември са съгласни, че това е просто не е по-опасно от сезонният грип. Виждаме, че през април стойностите са били близки. Тоест, виждайки тези проценти, не само сензацията, че как хората възприемат в България коронавируса, но и фактът, че тези хора много трудно могат да бъдат накарани да спазват мерките, за които непрекъснато коментираме, да носят маски, да си мият по-често ръцете и така нататък, поради просто причина, че те просто не възприемат коронавируса като някаква сериозна опасност. Разбира се, тук делът на най-младите е много по-значителен, които някакси и заради това, което има като статистика, за съжаление, броя на починалите и по-възрастното население, всъщност са по-спокойни, че това просто е един грип, който ще изкарат. Коронавируса не е по-опасен от сезонния грип. Виждаме как върви, защото пак казваме, това не е първо ваше изследване, напротив, първо април месец следите тенденциите. В общи линии много големи разлики няма. Продължаваме обаче с конспирациите. Бил Гейтс. Къде е Бил Гейтс в това изследване?
Ами, темата с Бил Гейтс е също другото нещо, което прави по един или друг начин много, много сериозно впечатление в проучването и хората някак се възмущават. Въпросът, който ние бяхме задали, всъщност виждаме друга графика. Въпросът, който бяхме задали по отношение на Бил Гейтс е, че той ще ни чипира, най-общо казано. Темата с чиповете е изключително тежък проблем. Не знам, но хора, които следят определени много големи групи в социалните мрежи от хора, ще видят, че този проблем с чипирането не е от днес. Ние сме правили проучване само за вакцинирането, така че този проблем излезе и там ще се слагат с цел контрол. Над 15% от българското общество всъщност са на мнение, нали, че Бил Гейтс не греша. Бил Гейтс ще ни чипира и ще ни поставя ваксини с чипове. Това е друг въпрос, че чрез ваксината за коронавирус ще се поставят чипове в хората с цел контрол. Разбира се, тук другия въпрос е вече Бил Гейтс ще създаде тази ваксина и ще ни поставя. 16% от българското общество са на мнение, че ще бъдем чипирани съответно с поставянето на ваксината. Нали, това само по себе си. Първо, ние сме правили проучване специално за ваксините, за вакцинацията. Вижда се, че има високи нива на недоверие на българите. Смятат, че тя не е безопасна, за каквато и ваксина да става въпрос. Разбира се, когато поставиме темата, че се въртят конспирации, че ще бъдем чипирани, контролирани и така нататък, това ще повиши делът на хората, които няма да си поставят ваксина, което само по себе си те няма да поставят тази ваксина, отреде няма да поставят други ваксини и ваксини на своите деца, което, за съжаление, ще доведе до други такива пандемични ситуации, каквито всъщност притесненията. Знаем, за грипа също продължават дебатите, абсолютно. Но като си говорим още за това, много интересна гледна точка и към 5G технологията. В общи линии, че китайците, освен 5G-то, което се опитват да наложат... Ето го за Бил Гейтс, да. 14%. И все още ли, както сме коментирали и в предишното ваше изследване, смята, че 5G технологията също оказва влияние на коронавируса? Да, има все още процент от българското общество. Там има лек спад всъщност по отношение на 5G. Около 10% от българското общество са на мнение, че то се разпространява с 5G. Този дял е по-малък в сравнение с това, което правихме като предходна вълна на проучването, но въпреки това 10%, 55% това са 550 хиляди души, които в България смятат, че 5G ще разпространява всъщност коронавирус. И на финала на нашия разговор едно обобщение ви моля. Все пак това изследване е направено в периода, в който все още не са въведени тези строги мерки, които сега в момента се коментират или не. Повече ли ще спазват хората тези мерки в сравнение с началото или не? И на базата на тези конспиративни теории? И на база на конспиративните, и на база на проучването от миналата седмица, резултатите ясно показват, че не малка част от българското общество първо не иска затваряне на сериозно локдаун. И това най-вече заради икономическите последици, които всеки ще претърпи, ако съответно държавата отново се затвори. Разбира се, от здравна гледна точка мисля, че няма какво да коментираме по отношение на тези мерки, но и конспирациите и предходното проучване показват нещо много ясно. Има част от българското общество, които не вярват, че има коронавирус, които вярват, че това е просто сезонен грип, което само по себе си показва, че тези хора, независимо какво случва, те няма да спазват мерките, те няма да си мият ръцете по-често, няма да носят маски, няма да спазват социална дистанция. Тоест има притеснителни, затова тези данни трябва да се гледат много внимателно и да се всички, анализират, които вземат. Защото е много важно. Абсолютно. Говорейки да се преборят страховете съответно на хората. Благодаря ви за този анализ в нашето студио. Сега именно ще се възползвам това, което казахте за маските, защото всеки от нас вече почти знае как и че трябва да се носят маски, къде трябва те да са задължителни, но как трябва да се третират опасните отпадъци, като именно маски, ръкавици и всякакви лични предпазни средства, къде и как трябва да ги изхвърляме и каква е равносметката почти година след началото на пандемията по отношение на замърсяването с подобни отпадъци. Вижте следващия репортаж. Огромното количество медицински отпадъци по целия свят се превръща в сериозен екологичен проблем. Все по-често се срещат захвърлени маски по улиците, а по-голяма част от хората не са наясно как да третират подобни отпадъци. Знаете ли как се изхвърлят маските за еднократна употреба? Обръщаме, предполагам или хващаме много деликатно, да не се предадем зараза по ръцете и в опаковка найлонова, може би.
и изхвърлим. Никой не е говорил по този въпрос. На много места ги виждам по земята. Аз смятам, че трябва по някакъв начин да се завиват нещо и в буклук да се хвърлят. Не знам. Когато се свият и се поставят в пликче, което след това да изхвърлим. Директно в кофата. Според изследвания, вирусът се задържа до 24 часа на картон и до 3 дни на пластмаса. Затова маските и личните предпазни средства трябва да бъдат поставени в затворен плик и да се изчакат 3 дни преди изхвърлянето им в общите контейнери. Пандемията повиши драстично закупуването на маски за еднократна употреба и ръкавици, което пък от своя страна доведе до още един глобален проблем – замърсяване с еднократна пластмаса. Препоръките на Световната здравна организация са да се използват текстилни маски. В момента ситуацията е тежка. Нашите колеги, които работят по крайбрежието на Черно море, още в началото на летния сезон казаха, че много често намират големи количества пластмасови отпадъци, в това число ръкавици и маски, предимно за еднократна употреба. В момента изглежда, че заради незнанието на хората ние решаваме един спешен проблем, жертвайки един неотложен проблем, каквото е пластмасовото замърсяване. Освен самите маски за еднократна употреба, екологичен проблем се оказва и тяхното изгаряне. Според Министерството на околната среда и водите, на изгаряне в инсинератор подлежат биологичните медицински отпадъци и всички отпадъци, образувани от дейността на изолаторите в инфекциозните отделения. Предимно тецове, които до този момент са работили на въглища, те започват да изгарят отпадъци без конкретните изследвания, какъв е екологичният отпечатък и какво е влиянието върху здравето на хората, които живеят в непосредствена близост. От Министерството на околната среда и водите уточняват, че според Европейския център за превенция и контрол на болестите няма доказателства, съгласно които стандартните процедури за управление на отпадъците са опасни и че битовите отпадъци играят роля в предаването на COVID-19 или други респираторни вируси. Поради тази причина не са предлагани и приети допълнителни и специални изисквания, свързани с управлението на битовите отпадъци в закон за мерките и действията по време на извънредното положение, обявено с решение на Народното събрание от 13 март 2020 година. А Министерството на здравеопазването е дало препоръка на общините да поддържат непрекъсната връзка с регионалните здравни инспекции и да следят отпадъците на заразените с COVID-19 лица по указанията на Световната здравна организация за домашно лечение на заболелите. Изключително тежка беше вчера ситуацията на граничния пункт Кулата Промахон на влизане в Гърция. Опашки от чакащи камиони се образуваха заради изискването на шофьорите да бъдат направени бързи антигенни тестове на българо-гръцката граница. Малко по-късно обаче тестването беше временно преустановено. Каква е ситуацията днес, ще разберем сега от Антония Соколинска, която е на място. Добро утро, Тони! Добро утро, Христи. Обстановката на граничен пункт Кулата тази сутрин е доста по-спокойна. Както може да видите и зад мен има доста интензивен трафик на камиони. Може би около 50-60 тежкотоварни превозни средства са се струпали на пункта. Но ситуацията е доста по-спокойна от вчера. Още вчера на обяд всъщност отпадна изискването на гръцките гранични власти на всички шофьори на тежкотоварни камиони, влизащи в южната ни съседка, да бъде правен бърз антигенен тест на самия пункт. Това допълнително забавяше преминаването през пункта, тъй като шофьорите се налагаше да чакат по 20 до 30 минути, докато излезе резултата от теста. Освен това, трябваше да попълват и допълнителен PLF формуляр, което изискване отпадна поне за сега. Сериозно напрежение имаше тук през вчерашния ден. Имаше шофьори, които чакаха между 5 до 7 часа, за да влязат в южната ни съседка. Така, товарните автомобили днес минават без проблеми в Гърция. Остават обаче доста сериозни и тежки мерките за всички останали с леки автомобили, които искат да влязат в Гърция. Те трябва да попълнят PLF формуляр, да имат QR код и отрицателен PCR тест, направен през последните 72 часа. Освен това, на Кулата отново ще бъдат тествани с бърз антигенен тест, който, ако бъде положителен, няма да бъдат допускани в
страната, като важно е да уточним, че в Гърция в момента допускат само гръцки граждани, постоянно пребиваващи там чуждестранни граждани, както и хора, които отиват там по работа. Могат да докажат това с документ. Да, слушам. И какво имаш да попиташ, Хриси? Да, нещо много важно за онези, които пътуват, но с личния си автомобил. Какъв е трафикът в момента, що се отнася до автомобилите? И разбира се, заради мерките, които са затегнати. Изключително слаб е автомобилния трафик към Гърция и така от доста време заради наистина по-строгите и тежки мерки, които са въведени там, а и на самия граничен пункт. Както казах, в южната ни съседка в момента пропускат само гръцки граждани, постоянно пребиваващи чужди граждани там, както и хора, които отиват по работа, но могат да докажат това с документи или пък отиват в Гърция с по-хуманитарни причини. И както казах, отново ще бъдат тествани на границата, като трябва да покажат и предварително подготвените документи, отрицателен PCR тест за коронавирус. Наистина много строги мерки. Препоръчваме на всички, които искат да пътуват към южната ни съседка, да следят информацията на гранична полиция, на външно министерство, тъй като често има и промени, които са така са внезапни и са важни за хората, които пътуват към Гърция. Добре, благодаря ти, Тони, за това обобщение. Както разбрахте, поне от вчера нещата, които се видяхме и в новините по света у нас, днес вече ги няма и няма такива километрични опашки. Това обаче не означава да не си предвидите повече време, ако пътувате, стана дума вече, особено за тежкотоварния трафик. И към още нещо, което ще проследим в новините по света у нас, а сега и в предаването, Националният таксиметров синдикат ще се включи в автошествие днес, заедно с автобусните превозвачи. Те излизат освен срещу нерегламентирания превоз в страната и за да получат отговор от Министерството на транспорта по наредба 34, която се очаква да влезе в сила от 1 януари. Готови са да разпънат палатки пред Министерството на транспорта днес след обед. Подробностите сега от Боряна Черганова. Добро утро, Боряна! Добро утро, Хриси. Аз се намирам пред Министерството на транспорта. Днес София ще бъде блокирана както от автошествието на превозвачите и на таксиметровите шофьори. Около 100 автобуса и 2000 таксиметрови автомобила ще минат по три лъча от Цариградско шосе, Ботевградско и Царица Йоана в знак на протеста срещу ветото, което беше наложено срещу закона за нерегламентирания превоз. Подробностите, защо обаче таксиметровите шофьори конкретно искат да протестират пред Министерството на транспорта от днес. Те се заканиха, както и ти каза, с палатки да искат от Министерството на транспорта отговор за наредба 34. Подробностите ще ни кажат Красимир Цветков. Добро утро. Здравейте. И Петър Владимиров. Добро утро на зрителите. Какво се случва? Защо чакате отговор от Министерството на транспорта по наредба 34 до края на тази седмица общественото обсъждане за нея? След промените в закона за автомобилните превози от лятото, естествено се наложи и промяна, актуализиране на наредба 34. Проектът за нея беше качен за обществено обсъждане от страна на Министерството на транспорта на 28 октомври за срок от 30 дни. Този срок изтича тази събота, 28 ноември. Това, което нас ни притеснява, е, че в определени текстове на тази наредба виждаме тревожни лобистки мотиви и виждаме пълно неприемане на нашите искания относно промяната на дефиницията за първоначалната такса, за която ние водим разговори повече от половин година с Министерството на транспорта. Така, обяснете малко по-просто за хората, които не знаят какво съдържа тази наредба и това, което всъщност вие виждате като тревожно. Наредбата е подзаконовия нормативен акт, който регламентира цялата таксиметрова дейност. Това, което ни притеснява е, че през лятото законодателя изрично премахна от закона текста, касаещ годините, ограничаващи първоначалната регистрация на таксиметров автомобил. Бяха 8. Този текст отпадна от закона, сега с наредбата изрично го връщат отново в проекта. Притеснението това какво означава? Притеснението ни е, че това връщане на 8-те години отнема една възможност, която законодателят е преценил, че трябва да даде. А именно възможността да се даде на малките търговци, опериращи в сферата на таксиметровия превоз, да
инвестират, да закупат при изгодни условия, макар и употребявани автомобили от висок клас на конкурентна цена. И този текст пряко обслужва конкретни компании, които продават таксиметрови автомобили на доста скъп лизинг. Конкретни такива. Виждаме определен лобизъм в този текст. За хората обаче, които ползват таксиметрови услуги, едно повишаване на цената на първоначалната цена звучи като нещо против самия клиент. Всъщност това е... Нека и Петър Владимиров да се включи. Добро утро. Значи това, което се представи и в медиите, че ще поскъпна драстично таксита, не е така. Значи ние искаме единствено увеличаване на първоначалната такса, която е с качването на клиента в автомобила, тя да се повиши да стане 3 пъти минималната за съответната община. Което означава, че на практика сега, тръгвайки от 70 стотинки, ще тръгваме от 2,31. Разликата ще се получи 1,60 на всеки един курс. Което, ако примерно курса, да речем, от 10 лева, ще стане 11,60. Това е процентно, може да си го сметнат хората, че не е чак толкова скъпо. Но това защитава късите курсове, които са нерентабилни за самия шофьор. Защото курс до 3 км, той в момента е нерентабилен и масово колегите го отказват. По статистика от фирмите, която изискахме и представихме и на Министерство на транспорта, те са около 60% от курсовете, които биват отказвани, защото колегите не искат да ги правят. И с промяната, което ние искаме, беше 3 пъти нашето искане. Сега в наредбата е записано, че от 2 пъти до 3 пъти, което означава, че повечето превозвачи ще стъпат на 2 пъти. Два пъти е прекалено малко и няма да защити този, няма да постигне този ефект, който ние търсим. Защо според вас нямате отговор от Министерството на транспорта до този момент? Относно цената ли ми говорите? За мен това е чист популизъм в момента. Това, което те търсят, е нерешаване на конкретни проблеми на бранша, по които говорим от много време. И не е съобразяване с всичките 7500 подписа, които им представихме и декларации за подкрепа на 40 фирми от бранша от 15 града в България. А е най-обикновен популизъм, насочен към съвсем други цели. Днес ще спре ли таксиметровия транспорт в столицата в знак на протест? Как всъщност ще протече протеста днес при вас? Днес във връзка с протеста срещу нерегламентираните превози имаме данни, че фирмите ще спрат диспетчерската услуга с изключение на обслужването на корпоративни клиенти за времето на протеста. Това е от 10 до 12, така ли? От 8, доколкото разбрах, до 10. От 8 мисля, че до 12 ще бъдат спрени приложенията на повечето големи фирми. Той е съвсем след мъничко. Точно така. В същото време ние заставаме на ъгъла на сградата и ще седиме тук до разрешаване на тематиката, за която идваме. Какво означава това, че ще стоите тук на ъгъла на сградата? Намираме се на Денкоглу и на Гурко. Тук е сградата на Министерството на транспорта. Бяхте обявили... И Дякон Игнатий, извинявайте. Да, бяхте обявили, че ще поставите палатки. Тук ще има ли такива? На този етап от Столична община се опитаха да спънат палатките с обяснението, че за да сложиме преместваемо съоръжение, каквото виждате ли е палатката, ни трябва специално разрешение от дирекция архитектура и градоустройство, което отнема 15 дни. Естествено, ние не можем да си позволим такова изчакване от 15 дни и заставаме отнес безсрочно до решаване на проблема. До решаване на проблема очаквате той да бъде решен кога обаче? Еми най-късно до неделя би трябвало, тогава вече ще е минало общественото обсъждане и би трябвало да се приеме вече новата наредба, така че очакваме сега тук всичко е в ръцете на Министерството да се образат с нашите искания и най-накрая да влеземе в някакъв диалог с тях. И съвсем на финала, налагането на вето срещу закона за инкриминиране на нелегалния превоз, как касае таксиметровата услуга? Налагането на ветото само по себе си, дори да има някакви основания за връщане на закона, ние искаме да вярваме, че тези основания ще бъдат взети предвид. Нямаме нищо против. Окей, разделете нерегламентирани от споделения превоз и дефинирайте ясно какво означава споделен и какво означава нерегламентиран превоз, защото ние знаеме и ние виждаме, че имаме една действителност, която огромни групи хора, организирани,
от приложения и от диспетчери изпълняват практически таксиметрова дейност без съответните регулации, които регламентират тази дейност с цивилни автомобили. За нас това е сериозен проблем, сериозно засяга нашия бранш. До този момент, въпреки поетите ангажименти от страна на държавата да се реши този проблем, вече трета година този проблем не се решава. И съвсем на финал за предупредим хората, които случайно или не ще ползват таксиметрови услуги и през днешния ден, кое ще спре до 12 часа? Ами, очакваме... Всички ли таксита ще спрат до 12 часа? Очакваме огромен брой таксита да се включат в автоколоните. Доколкото имаме информация, ще спре и обслужването от страна на диспетчерските кол-центрове на фирмите за времето на протеста, така че да, ще има сътресения в таксиметровата услуга днес. Добре, благодаря ви, уважаеми зрители. Това е от тук от 8 до 12. Таксиметровите услуги ще бъдат нарушени. Обществения транспорт, междуградските линии, както и международните автобуси също се очаква да спрат движението си за времето на протеста. Три лъча се очаква да се съберат на Александър Батенберг към 10 часа тази сутрин в София от Царица Йоана, Цариградско шосе, както и от Ботевградско. Те ще се съберат тук в знак на протест срещу ветото на президента, срещу закона за инкриминиране на нерегламентирания превоз. Това от тук ние ще следим темата. Благодаря ти, Боряна. Вето, с което депутатите в крайна сметка се съгласиха, върнаха текстовете за доразглеждане, именно и заради спорните точки, свързани с това, кое е споделено и кое не регламентиран превоз. Продължаваме да следим тази тема и в новините по света и у нас и какво друго в емисията в 8 юлия. Да, ще следим и заседанието на кабинета, защото днес се очаква да стане ясно дали ще бъдат одобрени мерките, които предложи здравния министър, за да бъде овладяна заразата. По-строгите рестрикции, ако бъдат одобрени, разбира се, би трябвало да влязат в сила от петъка. Иначе днес данните показват над 4000 нови случаи. Именно за тези мерки ще говорим веднага след новините в 8, по-скоро от тяхната икономическа и социална гледна точка. Останете с нас, новините сега. Добро утро, уважаеми зрители, на вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Разбрахте и от новините. Нещото, което ще следим с особен интерес днес, е заседанието на Министерския съвет, на което би трябвало да се гласуват предложените от здравния министър нови мерки, свързани с ограничаването на разпространението на COVID-19. Само, че всички тези мерки, разбира се, имат свой икономически и социален ефект. Та именно за това ще говорим в следващите минути. Как новите мерки срещу COVID-19 ще се отразят на икономиката? Тук е Васил Велев, председател на управителния съвет на Асоциацията на индустриалния капитал в България. Добро утро. Добро утро. А по Вайбър в нашия разговор ще участва и Пламен Димитров, президент на КНСБ. Добро утро и на вас, господин Димитров. Добро утро. И да започнем с общия въпрос. Как тези мерки наистина, по този начин предложени, които знаем до момента, ще се отразят на бизнеса, господин Велев? Зависи дали са съпроводени с съответните мерки за подкрепа и зависи дали са добре нацелени. Затова според нас много точно трябва да се дефинира какво точно се затваря, ако нещо ще се затваря допълнително. Защото казано просто затваряне на магазини с нехранителни стоки, например, означава според наша браншова организация Българската асоциация за изолация и строителство, че се затварят и магазините за строителни материали, а оттам и голяма степен строителния отрасъл, нещо, което не се направи през пролетта и не е нужно да се прави. Тоест трябва да се изредят точно и конкретно нещата. Много добре да се дефинира какво точно се затваря. Това първо. И второ, веднага с затварянето на такива обекти да се дефинира, да се декларира и да се стартира подкрепа за тези обекти. При това подкрепа в две посоки. Едната е за доходите на хората, които остават без работа, и второ, което досега се обягваше от съзнанието на управляващите, компаниите, предприятията са организми, които имат разходи и когато не работят. Така както едно домакинство има да плаща сметки за ток, вода, за данъци, сгради, такса, смет и така нататък,
Така и едно предприятие, независимо от това дали работи или не, то има постоянни разходи. Тези разходи, когато работи, ги плаща от приходите. Но когато му е забранено да работи, някой трябва да го подкрепи в постоянните му разходи. Господин Димитров, вие чухте ли социални и икономически мерки до момента предложени с новия пакет мерки срещу COVID-19? Аз първо искам да кажа, че съм съгласен с този подход, че трябва веднага да бъдат обявени мерките, които ще подкрепят както предприятията, така и хората в две посоки. Ние отдавна говорим това. Загубихме малко време. От септември още беше предложено съвместно от нас и работодателите да се направи нова правна рамка, която да гарантира изплащането на съответните обезщетения на работещите в предприятия, които или са изцяло затворени по заповед на държавен орган, или пък изпитват съответните затруднения от пандемията заради пазарни съответно проблеми и намалени тяхни продажби, така че техническа безработица, която заедно предложихме с работодателите да бъде уредена така, че да замени мерката 60 към 40 и да доплаща на работника толкова дни и часове, които той не работи. Заради това отново казвам, че по някакъв начин епидемията и пандемията му е попречила, като естествено, когато е затворено по държавен, с акт на държавен орган, да стигнем до максимално обезщетение в размер на 80% от брутното възнаграждение на човека, без да искаме работодателите да плащат нещо, като съм съгласен, че трябва да бъдат обезщетени с механизъм през тяхния оборот, както правят немци, австрийци и много други държави. Тоест, вие подкрепяте това искане да се плати от държавата 80% от заплатите на работещите в бизнесите, които сега ще бъдат затворени? Това предложение беше направено преди 2 месеца още, когато коментирахме как да продължи мерката 60 към 40 в следващите месеци, когато се очакваше, че ще има някакви затворени обекти, когато за първи път, помните, преди няколко седмици вече се затвориха и нощните заведения. Очакваше, че ще стигнем до този момент. За съжаление, пропуснахме това време, за да направим правна рамка. Сега трябва бързо и спешно, може би, да я направим. Господин, така, че това достатъчно ли ще бъде? Това е половината работа. Вижте, в останалия свят, извън България, в такива случаи се подкрепят доходите на хората от 60 до 90%. Схемите са 60-90, наклонена черта 0. Не може да се очаква от неработещо предприятие да доплаща, а и не е нормално и справедливо неработещи хора да получават също възнаграждение като работещи. Това може само в бюджетния сектор да се позволи. Иронизирам. Но това е половината задача, да се подкрепят доходите на хората. Другата половина е да се подкрепят компаниите, на които им е забранено да работят, за да оцелеят. Защото даже да се запазят работните места, те всъщност няма да се запазят, ако не съществуват компаниите, ако те фалират. Какво искате? Какво би помогнало? 20% от оборотите на същия месец миналата година. Да, чухме това. Това, което от 2 месеца фактически е ново в Европейския съюз. Европейската комисия прие поправки към временната рамка за държавна помощ по време на коронавирус. И тя вече е стартирала, имплементирана в много държави в Европейския съюз. Ние няма да сме първите. Европейската комисия позволява да се покрият до 90% от загубите на микро и малки предприятия и до 70% за останалите. За периода от 1 март до 30 юни 2021 година или за част от този период. Вие какво ще искате? За времето, което компаниите имат по-малко от 30% спад на оборот. Тоест, ако оборотът е спаднал с 20%, се подкрепят доходите на хората, стартира тая мярка. При още по-голям спад, 30% и надолу, се подкрепят и компаниите в постоянните им разходи. До 90% за микробизнеса. Обръщам внимание, че това не са огромни пари, защото става дума само за постоянните разходи. Това са пари за месец от порядъка на десетки милиони. Не са стотици милиони, не са милиарди. А ние имаме 5 милиарда в бюджета, повече харчове за следващата година, за бюджетния сектор. Където имаме не запазване на доходите, а ръст от 20 до 40% за двете години на криза. Господин Димитров... Така че не искаме да слушаме въпроса откъде да вземем парите. Откъдето взехме парите за
30% увеличение на заплатите в бюджетния сектор, оттам ще вземем парите и за да покрием постоянните непокрити разходи на затворените компании. Съгласен ли сте с това, което чухте, господин Димитров? Възможно ли такъв сценарий да се така в тази ситуация в страната да се спасят бизнеси? А и работни места, разбира се. Вижте, в нашия бюджет за следващата година има фискално пространство допълнително да бъдат гласувани още разходи. Днеска той се гласува финално в зала на второ четене, макар и да изглежда късно, по-добре късно, отколкото по-късно, бих казал аз. Не трябва да противопоставяме едни сфери на други. Тези, които получиха увеличение на своите мизерни доходи до сега, има своето основание. Да не забравя, че това са хората, които ни спасяват и са на първа линия. И в никакъв случай не бих им завидял и не бих гледал в тяхната чиника. В същото време трябва да кажа, че има възможност да се увеличат разходите, така щото компаниите да бъдат подкрепени по начина, по който беше споменато вече, или по подобен начин, както правят някои повече всъщност държави членки. И хората, отново казвам, които ще останат в тези предприятия или без работа, или частично без доход, всъщност да бъдат наистина подкрепени. За съжаление, за 2021 година ние не виждаме такъв ресурс заделен, който е основният проблем, който от два месеца повтаряме и настояваме да се гласуват такива средства. Сигурен съм, че ако това не стане сега, ще бъде актуализиран бюджета още в началото на следващата година, за да се гласуват някакво 100 милиона допълнително разходи, както за компанията, така и за хората. Да не забравяме и тези, които ще спадат в безработица, тъй като сигурно ще увеличат и безработните лица. За тях ние предлагахме минималното обещание поне от 12 лева, което беше увеличено тази година да стигне 17 лева на ден и да бъдат увеличени месеците, за които се получават. Сега, знаете, до края на годината те са минимално 7 месеца се получават обещания за безработица. До година обаче стават отново 4 месеца, така че тези допълнителни 3 месеца, които бяха гласувани през тази година, да бъдат продължени през следващата. Така че и хората, които стават без работа, да бъдат подкрепени поне по някакъв начин. Нека да поговорим и за нещо друго, което е много важно, както за хората, така и за компаниите. Става дума за кредитите. Трябва ли, питам ви и двамата, трябва ли да се увеличи така наречената кредитна ваканция, станало популярно? Тоест, хората, които на повечето сега края на годината им стичаше гратисния период за връщане на такива кредити и задължения, трябва ли да бъде подкрепен и продължен в този период? Според нас категорично да. До 30 септември хората и компаниите можеха да заявяват разсрочване на кредити до 31 март. Европейската комисия, Европейската централна банка вече дава възможност да се разсрочат до 30 септември с нови 6 месеца. Нещо, което нашата централна банка за сега не го възприема. Ние смятаме, че това е добра възможност и трябва да се използва. Защото имаме втора вълна. Не е ясно дали няма да имаме трета. Едно такова разсрочване на кредитите е глътка въздух и за компаниите, и за хората. Освен кредитите, трябва да се разсрочат категорично и за някои сектори данъци и осигуровки. Нещо, което не да предлага се упростят, КРИП, да. А да се разсрочат. Не го предлага КРИП, предлага го АОБР. И сме го писали в АИКБ. Вчера просто стана популярно едно такова писмо, за това го цитирам, за да се отложат тези плащи, това е за които препоръка ви на Европейската комисия и нещо, което се прави. И това не е тотално за всички, за да не ревнем сега с какво ще пълним бюджета и с какво ще плащаме на чиновниците. Това е за пострадалите сектори в ограничен размер, защото, вижте, затворените компании през ноември всъщност плащат сметките си за октомври, с приходи от ноември. Да. Като нямат приходи от ноември, няма с какво да ги платят. Оттам започва 10% начисляване лихва върху неплатените данъци и осигуровки. Следва блокиране на сметки, затваряне и фалит. И даже да сме запазили хората чрез подкрепа за тяхните доходи, те няма къде да се върнат след това на работа. Господин Димитров, отлагането на тези плащания, кредитите? Със сигурност съм съгласен за това, че и на юридическите лица, и на физическите лица трябва да бъде направен жест от банковата система по разсрочване поне на лихвите на техните задължения, пък защо не и главниците за определен срок през следващите месеци, за да могат да имат глътка въздух и гражданите, и фирмите. Не съм съгласен обаче с така упрощаването в никакъв случай, даже и разсрочването на задълженията към фиска, защото в крайна краищата мерките трябва да бъдат през разходната част и трябва да бъдат подкрепени, както говорихме, и хората, и фирмите с допълнителни разходи, а не през приходната част на бюджета, който трябва не храни чиновниците, господин Велев, а храни, както казах, всички те, от които зависи нашата сигурност и нашето здраве и живот в много голяма степен. И моля да не даваме такива квалификации
с лека ръка на хората наистина, които са на първа линия в момента. Ще продължим нашия разговор. Сега обаче ви предлагам да видим един репортаж, който нагледява ситуацията, която коментираме, защото знаете, именно декември се очакваше да бъде и традиционно е най-силния месец в годината за хотелиерите и ресторантьорите, които обаче този път не очакват големи приходи, даже никакви, ако останат затворени. Наш екип провери какви са вариантите за задържане на персонала и за излизане от кризата. Вижте примерът от село Боженци. Етнографското селище Боженци е пусто в навечерието на декември. Туристи няма, а много от заведенията вече не работят. Един от малкото отворени обекти е шекерджийницата, която след два дни най-вероятно също ще затвори. Тази година, за разлика от всяка друга година, няма екскурзии. Разбираме, че резервации отпадат, разбираме, че нямаме кандидати, желаещи, нали, туристи да оценят за 8 декември, за студентския празник, за Коледа, за Нова година. Това също го виждаме и просто рефлектира върху нас. От 10 години Надежда Петрова е собственик на семейен хотел, в който работят около 30 човека. Тази година силен за тях е бил само месец август, а надеждите на всички били за силен декември, който да ги изведе поне на нула. Това е место, в който има много банкети, много мероприятия и за нас това е, може би, един от най-доходните месеци в годината. Откровено казано, значи ние работихме цяло лято с капара, преведени за Великден, след първото затваряне. Сега отново имаме капара. Не работим с голямо капаро и въпреки всичко, то вече са платени, примерно, подаръци за гостите, зарята за Нова година. Тия неща са платени от нас. Те са минали веднъж през капарото и съответно, ако трябва да работим, даже не знам дали ще можем въобще да работим, ако не успеем да направим този декември да се случи, не знам дали въобще ще можем да работим, как ще връщаме капара, не ми е ясно, не знам. По време на първото затваряне през март, Надежда успяла да задържи целия си персонал. Този път обаче не е ясно дали ще може да се справи. След първото затваряне ние наистина трудно се съвзехме. Не допуснахме някой от нашите колеги да отиде на борса и за нас беше много важно да запазим колегите си. Наложи се да изтеглим кредит, който не е малък, защото истината е, че по принцип в нашия, тук, конкретно в нашия регион, януари и февруари не са особено силни месеци. Март месец, когато трябваше да започне вече, наистина имахме резервации, мероприятия. Тогава сложиха карантината и ние претърпяхме големи загуби. И въпреки всичко, нека ни се даде някакъв шанс да можем да си плащаме поне кредитите, защото много хора, както и аз вече, няма да имаме откъде да върнем тези кредити, които сме изтеглили, и не за луксозни автомобили, а за да може да спасим персонала си. Надежда и повечето от колегите й казват, че ако останат затворени повече от месец, голяма е вероятността бизнесите им да не могат да заработят отново. Господин Велев, това, което не веднъж сте казвали, призовавахте да има предсказуемост. Имаше ли такава и сега тези нови мерки по някакъв начин бяха ли обсъждани с вас? Ние ги предложихме тези мерки. На заседание на Националния ни съвет поканихме трима министри. Дойде един министър на труда и един замминистър на икономиката. После ги предложихме в писмен вид на тези три министерства. До момента няма решение на въпроса. И ние настояваме едновременно с затваряне на обекти да се обявят тези мерки за подкрепа, които да са бързи. Ние предлагаме да се администрират от Националната агенция по приходите. Така се прави в другите страни. Механизма на програма конкурентоспособност означава половин година. Ние още не сме получили компенсациите за първото затваряне компаниите. Само микро и малките предприятия са получили 173 милиона лева. Това е всичко, което е стигнало до бизнеса от афишираните мерки за подкрепа на бизнеса. 173 милиона лева. За микро и малки предприятия. Нищо друго от обявените мерки не е стигнало. Защо? За първото затваряне. Вече сега говорим за второ. Административен ли е проблема? Защото бавно се работи и механизма на програма ОПИК не е за това направена. Хората работят чрез агенциите по приходите. Там има цялата информация и даже плащат седмица за седмица. А ние плащаме половин година по-късно, когато вече няма на кой да платим. Вижте,
Това може да се направи бързо в дните до обявяване на решението и до затварянето и да стартира едновременно с затварянето и подкрепа за тези компании. Направили сме предложение, Европейската комисия казала как, определила е границите, трябва да се прави в България. България е в Европейския съюз. Господин Димитров... Ние имаме пари за въоръжаване, за отбрана и сигурност. Повече сме преди, отколкото за образование. Имаме 2% за отбрана 20-та година и 21-та достигнато, а трябваше 24-та да стигнем до тези разходи. Защо правим сега тези разходи на върха на кризата, а в същото време убиваме предприятията, убиваме малкия бизнес? Има ли предсказуемост, господин Димитров? И нещо друго, което също, за съжаление, няма да ни остане много време да коментираме, но е важен въпрос, свързан с отпуските. Много хора вече нямат платен, ще минат в неплатен или какво? Ще се предложи ли варианти за тях? Аз казах вече, за нас най-важният въпрос е първо да се гласуват мерките, които да подкрепят заетостта на хората и тяхния доход, тези, които се затварят като заведения или като обекти, да бъдат възстановени или по-скоро компенсирани 80% от брутното възнаграждение, никакви 24 лева не вършат работа тук към настоящия момент, а тези компании, които ще изпитат затруднения в следващите седмици, да допълват съответно дохода до 100% на техните работници с държавна подкрепа за времето, за което не са работили, а самите компании простичко, както направиха отново казвам немци, австрийци, процент от оборота за предходния месец, ноември или декември за миналата година става дума, да бъде изплатен директно на тези компании, които се затварят без да се създават каквито да било пречки, с които да платят хората тока, водата, главницата или лихвата по заема и всичко това да стане в реално време преди Коледа. Аз пак ви питам и за отпуските, защото имаме много такива зрителски въпроси. В неплатен отпуск ли сега ще трябва да излязат немалко хора и как тогава ще свързат собствения си бюджет? В никакъв случай няма никакъв смисъл никой да излиза в никакъв неплатен отпуск. Затова говорихме, че трябва част по-скоро правно решение, което сме предложили всъщност, а именно частична безработица и принудителен престой не по вина на работодателя. Това е формулата, която трябва да бъде записана в кодекса на труда. Никакъв неплатен отпуск не е нужен, защото той вреди на хората най-накрая, стигайки най-накрая до доброто по труда. Тяхното обещание е по-малко, ако са били месец или два в неплатен отпуск, на всичко отгоре през това време, докато са в неплатен отпуск. Ако няма мярка, която да подкрепи дохода им, естествено няма и какво да получава. Така че никакъв неплатен отпуск не съветвам никой да излиза. Обратното искаме допълнителен 10-дневен платен отпуск да бъде гласуван до края на тази година, в следващите седмици, за тези, които ще гледат член на семейството, който е болен или карантиниран над 18 години. За малките деца или за децата като цяло намерихме някакво решение за техните родители. Знаете, има конкретни мерки, но да, за възрастните нямаме все още, затова, че това са двете неща. Никакъв не платен отпуск, а конкретна мярка, принудителен престой по вина на работодателя, когато той не е виновен, и държавата плаща и на него, и на работника в това време, и допълнителен платен отпуск за гледане на възрастен член от семейство. Благодаря ви за много. За сметка на НОИ. За сметка на НОИ. Разбира това уточнение да направим. Така. Добре. Благодаря ви много. Ще видим как и дали ще бъдат гласувани всички тези мерки, дали и как вашите предложения ще стигнат до Министерския съвет и какво тук нататък. Важно е, разбира се, и за бизнеса, и за хората по най-добрия начин да се развият нещата. Ще го продължим този разговор. Слагаме многоточие на него. Продължаваме след секунди. Останете с нас. И отново за COVID-19, но от здравна гледна точка. Разкрити са вече всичките 137 легла в първата за Пловдивска област, изцяло трансформирана в COVID-болница, общинската Свети Мина. Дали обаче те са обезпечени с достатъчно медицински персонал и оборудване? Сега ще разберем от репортера ни на място Росица Колева. Добро утро, Роси! Добро утро, така е и последният етап по трансформирането на доскоро многопрофилната болница Свети Мина приключи. Тук вече са разкрити общо 137 COVID легла. В сградата остана едно малко кардиологично отделение, в което ще могат да се лекуват при нужда и COVID болни с сърдечни проблеми. Иначе тук се приемат средно тежки случаи за лекуване, а ако се осложнят по утвърден протокол, се привеждат в една от частните болници в града, Медлайн. Инак
Тук обаче кислородната инсталация на сградата все още не е доведена до всички разкрити легла. За да стане това са необходими още 75 000 лева. Болницата има разкрита вече набирателна дарителска сметка. Отправен е апел и към общините, чието граждани се лекуват тук, да участват със средства от своите бюджети. Отправен е апел и към правителството за дофинансиране от държавния бюджет. Сега се обръщаме към директора на болницата, професор Петров. Здравейте, професор Петров. Колко още средства са необходими за вашето финансиране за оборудване и колко получихте? Здравейте. Към настоящия момент за до оборудване и до изграждане на кислородната инсталация, така че да поеме новия капацитет от болница, необходими 75 000 лева. До тук имаме постъпили 15 000 лева от дарители по дарителската сметка. Какво следва от тук насетне? Как ще се работи, как ще се обслужват всичките легла? Към този момент използваме съществуваща работеща вече система и прецизираме случаите, така че да максимално ефективно да използваме наличния ни кислород и леглата с кислород. Към този момент се справяме. Получили ли сте някакви знаци, че пари ще дойдат, тези 75 000 ще бъдат набрани и ще се започне ремонтирането на системата? Да. Работи се по много линии да бъде осъществено това финансиране и се очаквам, че в близките дни сумата ще бъде събрана и системата ще бъде изградена. Разбрахме, че община Родопи ще участва с 5 000 лева. Дарители имате ли? Точно така, да. Община Родопи дарява 5 000 лева. Щедър бизнесмен тук от Пловдив дарява 10 000 лева. И продължаваме вход кампанията. Това обаче разбирам, че може да се забави с оглед, ако се спази процедурата по закона за обществените поръчки. Как ще процедирате тук? Имате ли полезен ход? Да, още съществува определена неяснота дали тази инсталация е дълготраен материален актив и апаратура, който нямаме право да закупим според юристите, или е предпазно средство, което закона ни освобождава от обществена поръчка. Ако се окаже първото, трябва да пуснем обществена поръчка и... Това съществено ще забави процеса, разбирам. Кажете, как изглежда финансирането ви към момента от Националната здравна каса? Имате ли обезпечение? Към момента, за съжаление, има сериозно несъответствие между средствата, които са планирани към нас по средномесечен лимит или максимума пари, които можем да заработим. Те вече са изработени поради огромния пациентопоток, който изобщо не съответства на този, който е бил миналата година, на базата на който е формиран лимита, и де-факто всички пациенти, които приемем от тук нататък в болниците, дори и тези, които в момента се лекуват, лечението им трябва да бъде за наша сметка. Водите ли разговори с касата? Да. Чисто формално, изпълнявайки правилата на касата и начините на финансиране, те са прави, защото те имат определен бюджет и няма откъде да дойдат тези пари, защото всичко е разпределено. Но все пак топката е в нас, че ние трябва да не можем от една страна да връщаме пациенти, от друга страна няма да ни бъдат и платени. Това наистина звучи абсурдно. Колко от леглата тук са заети и обезпечени ли са вече и като кадри, защото разбрахме, че се движите по ръба по отношение на оборудването? В момента от новоразкритите 137 легла, пълния капацитет на базата, имаме заети 62 легла, имаме свободни 75 легла. Надявам се да не се напълнят, разбира се. Но те, ако се напълнят, няма да ви бъдат платени, разбираме. А като лекари, като медицински сестри, като доброволци, вие самия сте доброволец в отделението? Да, на санитарния минимум сме. Това е причината и аз да влизам да помагам с каквото мога. Продължаваме да набираме и лекари, и сестри най-вече. В сестрите е най-големия дефицит. Разбрахме, че от вчера вече ще имате и две нови доброволци и сестри. А сега бързам да ви покажа една от стажант лекарките, Мария Бончева. Здравейте! Вие сте тук от колко време и с какви задачи ви товарят?
Здравейте, аз съм в COVID отделението от близо един месец. Моята работа е свързана с помощ в работата на сестрите, приготвянето на лекарства за самите болни, помощ в медицинската документация и помагаме при приемането на пациент. Кое за вас представлява най-голямо изпитание? Най-голямото изпитание за мен е когато видя млади хора да се влошават. От какво имате нужда? В момента имаме всички необходими лични предпазни средства. Най-необходимо, както каза професор Петров, е ремонтът на кислородната инсталация. Разбирам, болница Свети Мина очаква да събере средства, за да доведе кислород до всяко от новите 137 легла, но остава големия въпрос дали пациентите, които тук насетне, ще бъдат приети, ще бъдат платено тяхното лечение. Благодаря ти, Роси. Проблем, който, за съжаление, има не само в Пловдив, знаем и в други градове, с не само разкриването на легла, но и с медицинския персонал и, разбира се, оборудването на тези болници. Но сега пък ще погледнем как стоят нещата в Италия, защото в следващите минути ще ви срещнем с доктор Анелия Първанова. Тя живее в Италия, в Бергамо, повече от 20 години. Със съпруга ти Илиан работят в Институт за фармакологични изследвания. При първата вълна на вируса бяха на първа линия. Каква е ситуацията сега? Именно с този въпрос казвам и добро утро на доктор Първанова. Здравейте! Здравейте! Много благодаря, че ми поканихте на интервю в сутрешния блок и мога да споделя каква е ситуацията в Бергамо в момента. Бергамо беше първият град, който по най-жесток начин беше засегнат от вируса. Инфекцията се разви мълниеносно и през март месец тук беше една трагична ситуация, за която беше предавана и в България. Питате ме каква е ситуацията в момента. Ситуацията е много по-спокойна и много по-контролирана. В болниците пациентите, които са хоспитализирани, над 60% са пациенти от Милано. Тоест, в Бергамо има болни, но те са малко, сравнително лека форма и в момента Бергамо помага на Милано. Може би ще ме попитате какви са характеристиките на хоспитализираните. Да, това е много важно. Как се влиза в болница? Моля, не разбирам. Точно за тази характеристика е много важно, кажем. Как се приемат в болници пациенти? На базата на какви изследвания или критерии? Така, в момента в Италия е сформирана една специална група за обслужване на пациентите вкъщи. Групата се казва УСКА, специализирани екипи, които лекуват леките и средните форми по домовете. Основният параметър, който може да се следи в дома, това е сатурация. Сатурацията с кислород, насищането на кръвта с кислород. Когато тя падне под 90, тогава пациентите биват хоспитализирани. Но до 90% са на лечение в къщи. Под 93% тези екипи назначават кислород и пациентите са на лечение с кислород от домовете. Тоест има едно пренасочване на лечението на средните и на леките форми в домовете, което предпазва болниците от пренасищане. Така че болниците в Бергамо, аз вчера се обадих на колеги от болницата, както Централната държавната болница в Бергамо, така и на по-малки частни болници. И всички ме увериха, че те не са пренаситени, могат да приемат още болни. Сравнително и хоспитализираните, характеристиката на заболяването е много по-лека. Няма тази тежест и тази трагичност на клиничната картина, която се наблюдаваше през март месец. Но доктор Първанова, това, което пък виждаме в нашите болници, е именно това пренатоварване. Можете ли тогава да ни кажете какво направи Италия от пролетата до сега, за да овладее ситуацията, за да може, както се казва, това да бъде приложено и у нас евентуално? Сега, първо, в протичането на заболяването в различните области на Италия е различно. Аз говоря за Бергамо,
му беше много тежко засегнато. И това тежко протичане на заболяването през март месец промени мисленето на хората и отношението на всички към това заболяване. Говоря за това, че всички, без да бъде налагано, спазвахме противоепидемичните мерки. През цялото лято ние носехме маски и навън, и навътре. Когато сме навън, дори маската да ни покрива лицето, наближим ли до хора, покривахме съответно и устата, и носа. Това беше като част от живота. Съзнанието на хората беше променено. Отиваме на разходка в планината, задължително отиваме с маски. И за това Бергамо беше като че ли пощадено от втората вълна. Първо казах отношението на хората. Второ, с панаира на Бергамо беше превърната, панаирната палата беше превърната в болница. И тази болница в момента приема всички болни, които идват от Милано. Съответно, в болниците са създадени противоепидемични програми, които се налагат сега. Има отделения, не COVID отделения, които продължават нормалната работа с болниците, продължават нормалните прегледи, лечения, продължават операциите. И смятам, че това е всъщност, което беше направено. Но Италия и България, вие не ме питате, просто искам да започна. През март месец Италия беше много силно засегната. В България се наложиха карантинни мерки много рано и мога да кажа, че не се наблюдава дори една силна първа вълна. Протичането на заболяването беше много, много така леко, с много малко случаи. И когато хората не виждат тази зараза, те не могат да я осъзнаят. Започна да се говори за конспирации, че вирусът не съществува, това намали и убедителността на хората. Да, именно това говорихме и преди малко в нашето студио. Да. За съжаление, хората малко се поуспокоиха повече, може би, отколкото трябва. Но иска ми се да поговорим малко повече и за вашата работа, защото вие работите върху изследване на антителата, доколкото разбирам. Да, кажете ли им повече да. За това? Нещо интересно, можете ли да ни споделите? Да, нещо интересно. Значи, в началото, когато започнаха да махат, да отлагат карантин, мерки в Италия. През май месец нашия институт организира епидемиологично проучване. Целта беше да се проучи какъв процент от населението на Бергамо е развило имунитет. Изследването приключи, резултатите са публикувани. Това, което открихме, е, че 38% от населението има изградени антитела. От една страна, този процент е малко по-висок от други подобни публикации, направени в други страни. И това е обяснимо, защото ние бяхме засегнати по-силно. Но от друга страна, 38% са все още далеч от този така мечтан и желан процент, от тази граница от 70%, която гарантира колективният имунитет. Тоест в Бергамо и в цялата провинция на Бергамо все още няма изграден силен колективен имунитет, който да защитава града. И затова хората трябва да мислят за тази защита. Другото, което е, че масово се говори, че имунитетът ще продължи до 3, до 4, до 5 месеца. Не знам дали е това така, защото имаме случаи на пациенти, преболедували през февруари месец, преди обявяването на карантината, в момента с много високи антитела, които са дарители на плазма. Да, така, много че... интересно. Тепърва ще следим тези изследвания, да. Защото на тях науката много разчита всъщност. На финала на нашия разговор, много ви моля, опишете каква е ситуацията в Бергамо, в Италия като цяло. Как тече живота в момента? Върнаха ли се туристите или просто трябва да свикнем, че тази година ще виждаме празните улици на иначе туристическа Италия? Така, Италия е една прекрасна туристическа дестинация, богата на история, на култура, на прекрасна кухня. Италианците имат какво да покажат и знаят как да го покажат, но за съжаление това лято туризмът беше блокиран. Нямаше туристи. Самите италианци се опитаха вътре в страната да си поддържат туризма на ниво, но туристите от чужбина, които идваха, ги нямаше.
Ситуацията в момента е по-спокойна. Няма е тази паника, това притеснение. Просто италианците реагират с като подготвени хора, като ударени един път от врага и знаят да реагира. Много ви благодаря за това включване в деня започва, доктор Първанова. Пожелаваме ви успех и се надявам, че при следващото ви гостуване при нас в нашия ефир ще ни казвате още хубави новини. Кратко прекъсване веднага след това. Ще направим отново поглед към ситуацията в болниците в България. И така, уважаеми зрители, знаете, в началото на предаването обърнахме внимание на хората с сърдечни проблеми. И тук чухме много важни съвети от доктор Сотир Марчев, който ни обясни за това как трябва да пазим сърцето си и въобще имунитета си в тези моменти. Сега обаче ще говорим за онези, които имат заболяването Паркинсон. Особено важна тема. Ще разберем за колко хора. Сега на пряката ни вайбър линия академик Иван Миленов, директор на болница Свети Наум. Добро утро! И така да започнем именно с това. Колко са пациентите с тази диагноза в България? В България има около 15 000 пациента с тази диагноза. И това в общи линии отговаря на епидемиологичните данни за цяла Европа. В смисъл, в България не са повече пациентите, отколкото в други държави. Добре, но в крайна сметка, толкова ли, как да кажа, трябва ли да се притесняват от тази ситуация? В момента ставаше дума и за навременното търсене на помощ, на медицинска помощ, а и разбира се на профилактиката. Ами, чак да се притесняват, не бих казал. Няма смисъл човек да се притеснява. По-скоро това, което е важно, редовно да посещават свой невролог, защото все пак Паркинсоновата болест е едно хронично заболяване, което продължава минимум 15 години, та дори и повече при добро лечение. И на практика, тъй като осложненията на Паркинсоновата болест са свързани с бронхопневмонии, с обездвижване, с такива заболявания, които в момента пък стават актуални покрай епидемията от COVID. Тоест тези пациенти просто трябва да се консултират редовно със своите невролози, без да се страхуват да ги посещават, защото сега заради пандемията много хора се страхуват да ходят при лекари. И това, разбира се, си има своите основания. Така че това е идеята, заради която ние правим тази кампания. Въпреки, че тази кампания се провежда за поредна година, тя се провеждаше и преди да има пандемия от COVID. Просто защото не винаги, не във всеки град има специалисти по Паркинсонова болест. Тоест, какво можем да направим онези у нас, които имат такъв проблем, т.е. наши познати или пък ние самите, на какъв телефон да се обадим, за да потърсим помощ? Разкажете ни повече за тази кампания. Тази кампания има един телефон, даден, който в момента не е пред мен, не мога да го кажа. На практика там могат да се обадят пациентите, да си запишат час за безплатна консултация с невролог. Това се извършва в общини в няколко университетски града, 5-6 града в България. В изминали години много хора така посетиха тази кампания. И интересно беше, че повечето от хората, които участваха, от пациентите имам предвид, които участваха, всъщност бяха хора, които се страхуват да не би да имат Паркинсон, защото имат треперене на ръцете. Това е така много често срещано притеснение сред населението. Всъщност трябва да кажем, че треперенето на ръцете е само един от симптомите на Паркинсоновата болест. И фактически то е много по-често при така наречения тремор на минор или старчески тремор. Само да уточня, че нашите зрители виждат изписан телефона на екрана, така че могат и да се го запишат и разбира се да потърсят помощ. И като говорим за профилактика и за онези симптоми, на които трябва да се обърне внимание, има ли наистина период от време, в който особено ако има семейна обремененост, трябва да се правят такива прегледи? Не, защото фактически профилактиката е трудно нещо.
Все още не разполага медицината с лекарства, които да предотвратят появата на заболяването. Наследствените форми, фамилните форми са сравнително редки. Те са 10% от всички форми. Те засягат по-младата възраст. Докато рутинно паркинсоновата болест се развива между 50 и 60 годишна възраст. Така че фактически по-важното тук, това, което ние целиме, е нашите пациенти, които дори вече знаят своята диагноза, да бъдат на едно контролирано лечение. Защото много, много важно, за да бъде пациента подвижен, за да бъде извън опасност, е той да получава правилното лечение. Академик Миланов, ще се възползвам от това, че говорим в момента с вас, за да ви попитам и нещо повече за хората с психични проблеми в момента. Как се лекуват те и отключиха ли се и повече и депресивните състояния? Типично повечето хора бъркат неврологията с психиатрията. Те са две различни специалности. Аз имам известна информация до толкова, доколкото в болницата, в която работя, има. Да, като директор на болницата ви питам, по-скоро като наблюдение. Да. Въпреки, че не съм специалист, в този момент не бих казал, от моите наблюдения, разбира се, периферни, не бих казал, че така сериозно са нараснали пациентите с депресии, с... Да не говорим за психични заболявания. Психичните заболявания са генетично детерминирани като цяло, но ако говорим за тази депресия, която всеки от нас би могъл да развие в живота, нямам наблюдение, че имаме повече пациенти с депресия. А лекувате ли пациенти с коронавирус в момента? Има ли такива в болницата? Да, в болницата има такива пациенти, както във всички болници. Лекуваме, разбира се, при нас не са най-тежките пациенти, защото ние нямаме условия за лечение на най-тежки пациенти. Така или иначе, разбира се, лекувам. Много благодаря за това включване в деня започва. Важна информация, уважаеми зрители, особено за онези от вас, които имате заболяването Паркинсон. Разбрахте за възможността да проконтролирате това заболяване с безплатни прегледи. Видяхте и телефона, на който може да помислите и да помолите всъщност за помощ. А сега за нещо, което вече ви анонсирахме в самото начало на нашето предаване. Боксер Тервел Пулев отново става доброволец в борбата с COVID-19. Той влиза в болницата, за да помага на лекарите в едно от най-тежките звена. Спешната помощ. Какви ще са задълженията му, ще ни каже сега. Боряна Черганова, добро утро. Чуваме ли се, Боряна? Колеги, не чувам нищо. Не знам дали започва прякото включване, но ние се намираме пред спешното отделение на София Мед. Тервел Пулев е тук. Той влиза отново в битката с COVID. Този път тази битка е една малко по-различна от тези, които боксьорът е свикнал да вижда. Добро утро. Защо се включвате отново да помагате в спешното отделение на болница София Мед? Добро утро на вас и на вашите зрители. Първо, не боксера, ами спортиста е изградена личност и той е готов да помогне всяка една ситуация, да се справи всяка една ситуация. Така че има една дискриминация към спортиста, която според мен не е адекватна. Готов съм, защото пак имат нужда, пак има така по-сериозен наплив, има малко пик на заболелите от коронавирус, така че аз съм насреща. Нека да кажем на нашите зрители, това не е първото ви участие на ринга на COVID борбата. Предния път, повече от месец, се включихте тук. Как помагахте? Както и преди, така и сега, каквото имат нужда за приемане на пациентите в спешното отделение, разкарването им, транспортирането им по различни отделения, скенери, рентгени и така нататък. Дезинфекцира се постоянно, тъй като е належащо. Тежка ли е тази работа? Не би казал, че е тежка, просто трябва да си тук. Каквото има нужда, трябва да се свършва, няма как. Тук е и доктор Иван Христов, директор на спешното отделение на София Мед. Началник. Как ще помага Тервел? Тервел помага, освен с помощ към пациентите, той и психически създава настроение на пациентите. Така че
повдига тяхната вяра и по всякакъв начин успяваме да се справим с положението. Така че Тервел е свикнал с тази ситуация, тъй като на ринга той знае когато се качи, че застава срещу противник, който може да му коства живота. Така че и в случая той застава пак отново срещу смъртта, което му прави чест. Така че ние се гордеем с него и с такива хора като него, защото той е шампион не само в спорт, той е шампион и в живота. Така е. Тук обаче врага е невидим. Мисля, че не е толкова равностойна битката, както обикновено на ринга. Битката не е приключила, така че да не правим крайни изводи. Все пак трябва да сме смели. Нали? Не може само с едно постоянно облъчване на хората по медиите, да те да се страхуват. Това мисля, че не е най-верната тактика. Ако искаме да излезем от тази ситуация, от тази пандемична обстановка, трябва и да трезво да мислиме. Не само и да се отдаваме на паниката. Успявате ли да повдигнете духа на пациентите, на болните? Разпознават ли ви зад маската? Ами да, забелязвам, че ме разпознават. Което не е най-важното спешно отделение. Ето, примерно вчера дойде един проблемен пациент, който не беше на себе си, буйстваше, бяха му сложили някакви медикаменти. Гледаме, после пак буйства. В смисъл, не е това най-важното в тази ситуация. Кое е най-важното в тази ситуация? Вие как се подготвяте? Тук явно не са нужни само така физическа сила и енергия, духа, как поддържате и сами вие? Ами, как да ви кажа, при нас е навик, при спортистите, това дори не го осъзнаваме, то се случва, тъй като спортистът е свикнал през годините да се справя с трудни ситуации. За един спортист няма, не мога и не става. То опитва и пак, нали, това е изградено в хода на кариерата. Защо обаче го правите? Не всеки ще дойде, ще влезе тук на място, където е наистина опасно. Ами вижте, оказва се, че има нужда, защото сравнение с март месец броя на заболелите е по-голям. Това показва статистиката и тук и в самата болница. Така че имат нужда. Съвсем на финала на този разговор вашия брат Кобрат се очаква също да излезе на ринга. Няма да има публика. Българи няма да могат да се съберат, за да гледат. Как ще се случи един такъв матч на 12 декември? Ами, това е единственият начин да се случи матч с публика или с ограничена. Примерно 500 000 човека, нещо, което е недостатъчно за един боксов матч, за да има атмосфера, да има така енергия, да има матча заряд. В крайна сметка той е готов и без публика да се боксира и за него от негова гледна точка е по-добре да няма публика, защото няма домакински фактор. Той сякаш ще играе на неутрален терен. За Антони Джошуа обаче това не е точно така. Ами Антони Джошуа, разбира се, от негова страна е по-добре да има публика, които го подкрепят и Кобрат се чувства по-некомфортно. Но бих казал за моя брат, че е психически устойчив, стабилен и този фактор няма така да му повлияе. Добре, вие сега влизате на редовната си смяна и дежурство, което предстои. Колко време ще останете тук в отделение? Не е уточнено, колкото има нужда. Това се комуникира всеки ден с доктор Христов и с ръководство. Добре, пожелавам ви лека работа, успех, да повдигнете духа на пациентите и надявам се битката да бъде спечелена от нас срещу коронавируса. Уважаеми зрители, това е от тук от болница София Мед. Тервел Пулев тръгва точно в този момент на своето редовно дежурство. Тервел Пулев, който е един от многото доброволци не само в София, но и в различни други градове на страната, така че ако можете, включете си и вие помагайте на места. Какво ще видим в 100% будни? Веднага сега с този въпрос е обръщам към Мария. Здравей! Добро утро, Хриси! До някъде ще ни гледате по БНТ-1. След това, когато се включи Националният оперативен щаб, веднага може да се прехвърлите и по БНТ-4. В тези много особени пандемични времена ние ще си говорим, разбира се, за здравословен начин
начин на живот с Надя Петрова и за хормона на любовта. Нещо много интересно. Също така първият българин осъществил спускане с сноуборд от 8000-ник. Описа приключенията си в книга. И той ще бъде тук при мен, за да разкаже на живо какво е преживял. Ще покажем и храна за здрав микробиом и как да приготвяме ферментирали зеленчуци, кимчи с още един нутриционист при нас в студиото. Последната тема ти казвам, но не последна в предаването, а само като анонс към нашите зрители. Наука или канибализъм? Как учени създадоха месо от човешки клетки? Коментарите оставам за малко по-късно. След малко започваме. Благодаря ти, Мария. И още веднъж да кажем, в 9 часа и 30 минути БНТ ще излучи на живо извънредния брифинг, така че останете с програмата на БНТ. Сега са новините с Юлия. До утре, точно в 6.